Глава 25. 1. Сутринта на 5 август останах до Сейди, чак докато я сложиха на носилката, с която щяха да я вкарат в операционната. Там доктор Елерда не очакваше с достатъчно свои колеги да попълнят цял баскетболен отбор. Очите изкряха от предоперационните лекарства. Пожелай ми късмет. Аз се наведох и я целунах. Всичкият късмет на света. Минаха 3 часа, преди да я върнат в стаята й, същата стая, същата картина на стената, същата ужасна туалетна чиния въгъла, дълбоко заспала и леко похъркваща. Лявата страна на лицето й беше покрита с нова превръзка. Ронда МакГинли, сестрата с широките рамене, ми позволи да остана в стаята докато Сейди се посъвземе, което беше сериозно нарушение на правилата. Часовете за посещение се спазваха много по-строго в земята на миналото. Освен ако не спечелиш симпатиите на главната сестра. Как се чувстваш? Попитах аз Сейди и взех ръката й. Боли ме и ми се спи. Тогава заспивай, миличка. Може би следващият път. Думите й се провлачиха и очите й се затвориха, но тя с усилие ги отвори пак. Ще е по-добре. В твоето място. След това тя се отнесе, но ми остави тема за размисъл. Когато минах покрай сестринската станция, Ронда ми каза, че доктор Елердън ме чака долу в лавката на болницата. Ще я задържим тук днес, може би и утре, информираме той. Последното, което ни трябва, е да вземе да се развие някоя инфекция. По-късно се сетих за тази забележка, нещо, което се предполага да е шега, но не съвсем. Как мина? Както можеше да се очаква, но клейта ни е нанесъл страхотна вреда. В зависимост от това колко бързо се възстанови от тази процедура, мисля да насроча следващата за ноември или декември, той запали цигара, издуха дима и продължи. Събрал съм страхотен екип хирурзи и ще направим всичко по силите си, но... Не е като да можем да правим чудеса. Да, знам. Но бях почти сигурен, че знам и още нещо. Нямаше да има повече операции. Не и тук. Следващият път... Когато Сейди легнеше под ножа, той изобщо нямаше да е нож. Щеше да е лазер. В моето място. 2. Дребните икономии винаги ни излизат през носа. Бях махнал телефона от жилището на улица Нили, за да спестя $10 на месец и ето, че сега ми трябваше. Но на 4 пресечки оттам имаше универсален магазин с телефонна кабина до бара за безалкохолни. Бях си записал номера на Деморен Шилд. Пуснах монета в апарата и го набрах. Домът на Деморен Шилд, какво ще обичате? Не беше гласът на Джин. Вероятно домашна прислужница, как си изкарваха парите тези двамата. Искам да говоря с Джордж, моля. Съжалявам, господине, той е в кантората. Грабнах химикала от джоба на ризата си. Ще ми дадете ли номера там? Да, сър. Чапъл, 5-6323. Аз го записах на опакото на ръката си и благодарих. Да предам ли нещо, в случай, че не го откриете там? Аз затворих. Студената обвивка пак беше почнала да се затваря около мен. Беше добре дошла. Ако някога бях имал нужда от хладен бърз ум, това беше моментът. Пуснах още 10 цента и този път ми отговори секретарка, която ми съобщи, че съм се свързал с корпорация Сентрекс. Казах и, че искам да говоря с Деморен Шилд. Тя, разбира се, попита по какъв въпрос. Кажете му, че става въпрос за Жан-Клод Дювалие Звезда или Йозуалт. Кажете му, че е в негов интерес да разговаря с мен. Звезда Жан-Клод Дювалие, син на хаитянския диктатор Франсуа Папа Дог Дювалие, наследил поста на баща си след смъртта му през 1971 година. По примера на Папа Дог, синът му получава прякора Бейби Дог. Б. П. Р. Името ви, господине? Този път детинщините нямаше да минат. Трябваше да й дам някакво име. Джон Ленън. Моля, изчакайте, господин Ленън. Ще проверя дали е на разположение. Паузата не беше запълнена с никаква музика, което беше чудесно. Подпрях се на стената на задушната будка и забелязах надпис. Ако пушите, пуснете вентилатора. Аз не пушех, но все пак го пуснах. Това не ме разхлади особено. Чух прещракване, достатъчно силно да ме оглуши и секретарката каза, свързвам ви, господин Ди. Ало. Същият енергичен бунтящ глас. Ало, господин Ленън. Ало, тази линия сигурна ли е? Какво дали? Разбира се. Само секунда да затворя вратата. След малко той пак се появи. За какво става въпрос?
За Хаити, приятелю. И за петролни концесии. А какви са тези приказки за Мусю Дювали и онзи тип, Озуалт? По гласа му не личеше да е разтревожен, просто любопитен. О, моля ти се, и двамата ги познаваш достатъчно добре. Защо просто не ги наричаш бейби докили? Днес съм изключително заед, господин Ленън, ако не ми кажете за какво става въпрос, ще се наложи да. Бейби док може да одобри хаитянските петролни концесии, които се опитваш да докопаш последните 5 години, това ти е ясно. Той е дясната ръка на баща си, той дърпа конците на Тонтон Макот и някой ден ще наследи татенцето начело на държавата. Той те харесва и ние също те харесваме. Деморен Шилд вече не звучеше като актьор, а като реална личност. Като казвате ние, какво имате? Ние всички те харесваме, Деморен Шилд, обаче се тревожим, задето си се забъркал с Озуалт. Исусе, ама аз почти не го познавам. Не съм го виждал от 6 или 8 месеца. Видя го на Велик ден. Занесе плюшен заек на дъщеря му. Дълга пауза. Да, това го бях забравил. А забравили, че някой се опита да отнесе главата на Едуин Уокър? Това пък какво общо има с мен? Или с моя бизнес? Озадаченият му гняв звучеше почти съвсем достоверно. Ключова дума, почти. Хайде сега, ти сам обвини Озуалт, че го е направил. Просто се шегувах, по дяволите. Позволих му да си поеме дъх и продължих. Сещаш ли се за коя фирма работя, Деморен Шилд? Ще ти подскажа, не е Стандарт Ойл. Последва тишина, докато той попиваше всички глупости, които му бях сервирал. Само дето не бяха глупости, не съвсем. Със сигурност знаех за заека и за неговата как пропусна забележка, след като жена му беше забелязала карабината. Заключението се налагаше от само себе си. Моята фирма беше фирмата Звезда и единственото, което вълнуваше моя събеседник в момента, поне на това се надявах, беше каква точно част от несъмнено вълнуващия му живот беше подслушван. Звезда фирмата, популярно нарицателно за ЦРУ. Б. П. Р. Става въпрос за недоразумение, господин Ленън. За твое добре, искрено се надявам да е така, защото отстрани изглежда сякаш ти си му дал тази идея. С всички ония приказки какъв расист бил Уокър и как щял да се превърне в американския Хитлер. Това изобщо не е вярно. Аз пренебрегнах думите му. Обаче това не е основната ни тревога. Най-много се тревожим, че може да си придружил господин Озуалт вечерта на 10 април. Ацх, Мейнгот. Това е лудост. Ако можеш да го докажеш и ако обещаеш да стоиш на страна от нестабилния господин Озуалт в бъдеще. Ами че той е в Нью Орлиинс, за Бога? Млъкни. Знаем точно къде и какви ги върши. Раздава листовки справедливост за Куба. Ако не престане, скоро ще го апандизят. Всъщност, ли щеше да бъда задържан след по-малко от седмица? Чичо му, грозника Марет, онзи, който беше свързан с Карлос Марсело, щеше да му плати гаранцията. Обаче все някога ще се върне в Далас и тогава не си и помисля и пак да го виждаш. С твоята малка игричка е свършено. Казвам ви, аз никога. Все пак може да си получиш концесиите. Обаче само ако докажеш, че не си бил с Озуалт на 10 април. Можеш ли? Аз. Нека да помисля, последва дълга пауза. Да, мисля, че мога. Ами дай да се видим, тогава. Кога? До вечера, в 9. Аз си имам началници и те никак няма да се зарадват, ако ти отпусна достатъчно време да си измайсториш алиби. Заповядайте у нас. Ще пратя Джин на кино с приятелки. Не, друго едно местенце съм намислил. И даже няма да ти трябват указания да го намериш. Казах му къде ще го чакам. Но защо там? Той звучеше искрено изненаден. Просто ела. И ако не искаш таткото и синът Дювали е да ти се разсърдят люто, приятелче, ела сам. След това затворих. 3. Върнах се в болницата точно в 6 и останах при Сейди половин час. Главата й се беше прояснила и твърдеше, че не я боли чак толкова. В 6:30 я целунах по здравата буза и казах, че трябва да тръгвам. Имаш работа? Попита тя. Истинската ти работа тук? Да. Но никой няма да пострада, освен ако не е абсолютно наложително, нали? Кимнах. И в никакъв случай погрешка, допълних. Пази се. Все едно стъпвам по яйчени черупки. Тя се опита да се усмихне, но направи гримаса, когато прясно разрязаната плът на лицето и се опъна.
Тя отмести поглед на драмото ми. Аз се обърнах и видях Дик и Ели на вратата. И двамата се бяха издокарали, Дик с летен костюм, кълбойска връзка и шапка, а Ели с розова копринена рокля. Ние можем да изчакаме, каза Ели. Не, влизайте. Тъкмо си тръгвах. Но не стойте твърде дълго, тя е изморена. Целунах се Еди още два пъти, по сухите устни и влажното чело. После се върнах на улица Нили, където извадих покупките си от магазина за костюми. Действах бавно и внимателно пред огледалото в банята, като често се консултирах с инструкциите и съжалявах, че се Еди не е с мен да ми помогне. Не се тревожих, че Деморен Шилт може да попита не съм ли те виждал някъде, когато се срещнем. Целта ми беше той да не може да разпознае Джон Ленън по-късно. В зависимост от това дали щях да му повярвам, можеше да се наложи пак да си имам работа с него. В такъв случай исках да имам предимството да мога да го изненадам. Първо залепих мустаците. Те бяха доста рунтави и с тях изглеждах като бандит от уестърн на Джон Форд. После се заех с грима, с чиято помощ направих лицето и ръцете си да изглеждат загорели от слънцето. Имах и очила с рогови рамки и стъкла без диоптер. Беше ми хрумнало да си боядисам косата, но това щеше да ме свърже Джон Клейтън, по начин, който изобщо не ми беше приятен. Вместо това нахлупих ниско бейсболна шапка. Когато бях готов, сам едва се познах. Никой няма да пострада, освен ако не е абсолютно наложително, казах на непознатия в огледалото. И в никакъв случай погрешка. Ясно ли е? Непознатият кимна. Очите зад фалшивите очила бяха безизразни. Тъкмо преди да изляза, взех револвера от гардероба и го натиках в джоба си. 4. Стигнах празния паркинг в края на улица Мерседес 20 минути по-рано, но кичозният кадилак на Деморен Шилд вече чакаше, паркиран с задницата срещу тухлената задна стена на склада на Монтгомери Уорд. Значи той беше нервен. Чудесно! Огледах се, като почти очаквах да видя момичетата, скачащи на въже, но те сигурно вече се бяха прибрали. Може би спяха и сънуваха Чарли Чаплин, който обикаляше Франция, само за да гледа как танцуват мадамите. Паркирах близо до сухопътната яхта на Деморен Шилд, смъкнах стъклото, подадох лявата си ръка навън и го повиках с пръст. За момент той си остана на мястото, сякаш не беше сигурен какво да прави. После излезе. От самоуверената му походка нямаше и следа. Изглеждаше плах и предпазлив. Това също беше чудесно. В едната си ръка държеше папка. По вида и не личеше да съдържа кой знае какво. Надявах се да не е нещо изфабрикувано в последния момент. Ако беше, двамата с него щяхме да потанцуваме, но нямаше да е суинг. Той отвори вратата и се наведе да ме погледне. Хей, нали няма да ме застреляш или нещо такова? Не, отговорих аз, като се надявах да звуча отекчен. Ако бях от ФБР, можеше да се тревожиш, обаче аз не съм и ти много добре го знаеш. Не за първи път си имаш работа с нас. От душа и сърце се надявах записките на Алда не ме бяха подвели. Тази кола подслушва ли се? Ти носиш ли микрофон? Ако внимаваш какво говориш, няма от какво да се притесняваш, нали така? Хайде, влизай. Той влезе и затвори вратата. За онези концесии. За тях ще си говориш друг път и с други хора. Петролът не е по моята част. По моята част е да се занимавам с хора, които се държат неразумно, а твоите отношения с Озуалт могат да се нарекат крайно неразумни. Просто бях любопитен. Това е човек, който е успял да емигрира в Русия, а после да се върне в Штатите. Той е полуграмотен селендур, но е очудващо находчив. Освен това, той прочисти гърло. Един мой приятел е хвърлил око на жена му. Знаем за него, казах аз, като си мислех за Бое, поредния Джорджв, както изглеждаше, безкрайната поредица. Колко бих се радвал да се измъкна от ехтящата камера на миналото. Единственото, което ме интересува, е да се убедя, че не си имал нищо общо с оня левашки опит за убийство на Уокър. Ето, извадих това от албума на жена ми. Той отвори папката, извади единствена изрезка от вестник и ми я подаде. Аз включих лампата в купето на шевролета, като се надявах светлината да не е достатъчна да изобличи фалшивия митен. От друга страна, какво толкова? Деморен Шилд вероятно щеше да реши, че дегизировката е обичайна в такава ситуация. Изрезката беше от изданието на сутрешни вести от 12 април. Бях сигурен, че повечето даласци четат клюкарската хроника из града с повече интерес, отколкото националните или световни новини.
Това конкретно издание съдържаше множество снимки на мъже и жени във вечерно облекло и дълъг списък имена. Деморен Шилд беше оградил с червено един абзац по средата на колоната. Веднага разпознах Джордж и Джин на придружаващата снимка. Той беше в смокинг и широко разтеглената му усмивка разкриваше повече зъби, отколкото нормално може да има в човешка уста. Джин пък демонстрираше главозамайващо деколте, изцяло обсебило вниманието на третия човек на снимката. И тримата държаха чаши с шампанско. Това е от петъчния вестник, обадих се аз. Полуакър стреляха в сряда. Деносветската хроника винаги се публикува ден по-късно. Понеже събитията винаги са вечерни, нали така? Освен това не гледай само снимката, ами прочети текста. Там си пише всичко черно на бяло. Прочетох, но знаех, че казва истината, веднага щом видях името на другия мъж, изписано с завъртяния вестникарски шрифт за тази рубрика. Хармоничното ехо беше по-шумно от електрическа китара, включена към усилвател. Местният петролен магнат Джордж Деморен Шилд и съпругата му Джин вдигнаха чаши или десетина в клуб Карусел в сряда вечерта, за да отпразнуват рождения ден на абсолютно възхитителната дама. Колко години? Влюбените птички не споделиха, но на нас тя не ни изглежда и ден повече от 23. Техен гостоприемен домакин беше собственикът на Карусел, Джак Руби, който им прати бутилка шампанско, а после се присъедини към тях за тоста. Честит рожден ден, Джин, и дълги години щастие! Шампанското беше долнопробно и на следващия ден ме мъчи махмурлук до 3 след обед, но си е струвало, ако това е достатъчно за доказателство. Беше. Аз пък бях страшно заинтригуван. Колко добре познаваш тоя тип, Руби? Деморен Шилд изсумтя. Цялата му аристократична надменност, изразена в едно единствено вдишване през разширени ноздри. Не особено добре и нямам желание да го опознавам. Той е побъркано еврейче, което отпуска безплатно пиене на полицията да си затваря очите, докато той раздава юмручна справедливост. При това доста често. Някой ден той е негов къс фитил ще го вкара в беля. Обаче Джин харесва стриптизьорките. Те я възбуждат, и той свира мене сякаш да каже, кой може да ги разбере жените? Добре, това удовлет. Той погледна надолу, видя револвера в ръката ми и млъкна. Очите му се разшириха. Езикът му се показа и облиза устните. Когато го прибра обратно, той издаде остър мляскащ звук. Дали съм удовлетворен? Това ли щеше да попиташ? Смушках го с дулото на револвера и с задоволство чух как той рязко си поема дъх. Убийството променя човека, казвам ви, прави го по-груб, но в моя защита, ако имаше на света човек, който да си е заслужил сплашването, това беше той. Маргарит беше отчасти отговорна за личността, в която се беше превърнал най-малкият и син и самият Ли далеч не беше без вина, с всички негови недорасли мечти за слава, но и Деморен Шилд беше изиграл своята роля. И дали действията му са били продиктувани от някакъв подмолен план на ЦРУ? Не. Това просто го забавляваше. Както и гневът и разочарованието, изпълващи разстроената личност, нали? Моля ви, прошепна Деморен Шилд. Да, удовлетворен съм. Обаче хубаво ме чуй, кречетало такова, никога повече няма да се срещаш с Ли Озуалт. Няма да говориш с него по телефона. Няма да обелиш нито дума за този разговор на жена му или на майка му, или на Буе, или на когото и да било от другите емигранти. Ясно ли е? Абсолютно. Аз и без това бях почнал да се отекчавам от него. Не и наполовина, колкото аз съм отекчен от теб. Ако разбера, че пак си говорил с Ли, ще те убия, ясно? Ясно. А онези концесии? Някой ще те потърси. Сега се махай от колата ми. Той го направи скорострелно. Когато вече се беше настанил зад вулана на кадилака, аз пак протегнах ръка през прозореца. Този път използвах пръста си, за да му посоча да се отдалечи към улица Мерседес. Той го направи. Аз останах на място още малко, загледан в изрезката, която в бързината си той беше забравил да прибере. Семейство Деморен Шилд и Джак Руби вдигнали чаши. Дали това все пак не сочеше към конспирация? Ненормалниците, които вярват в стрелци, изскачащи от каналите и двойници на Озуалт, сигурно биха го повярвали, но не аз. Беше просто поредната хармония. Това беше земята на миналото, където всичко ехтеше. Бях сигурен, че съм затворил прозореца на съмнението, който мъчеше Ал Темплтън, до тъничка пролука. Озуалт щеше да се върне в Далас на 3 октомври.
Според записките на Ал, щяха да го вземат на работа в книгохранилището като общ работник в средата на октомври. Само дето това нямаше да се случи, защото някъде между 3 и 16 аз щях да сложа край на нещастия му опасен живот. 5. Позволиха ми да прибера Сейди от болницата сутринта на 7 август. Навръщане към Джоуди тя се беше умълчала. Личеше си, че изпитва силна болка, но почти през целия път ръката й нежно почиваше на коляното ми. Проговори чак, когато се отклонихме от магистрала 77 при голямото табло в чест на денолмските лъвове. Ще се върна на работа през септември. Сигурна ли си? Да. Щом можах да се изправя пред целия град в онази зала, мисля, че ще се справя с хлапетата в училищната библиотека. Освен това, имам чувството, че ще се нуждаем от парите. Освен ако нямаш някакъв източник на средства, за който аз не знам, скоро ще се разорим напълно. Благодарение на мен. Очаквам да получа малко пари в края на месеца. Боксовият мач. Аз кимнах. Добре. Пък и няма да ми се наложи дълго да понасям шушукането и кискането. Защото, когато ти си тръгнеш, аз тръгвам с теб, тя направи малка пауза. Стига още да го искаш. Сейди, това е всичко, което искам. На следващия завой излязохме на главната улица. Джемни Итхам тък му довършваше разноса на мляко. Бил Гейвари подреждаше пресен хляб пред пекарната си. От радиото на една преминаваща наблизо коладжан и Дин пееха, че в града на Сърфа има по две момичета за всяко момче. Ще ми хареса ли, Джейк? Твоето място? Надявам се, миличка. Различно ли е? Аз и се усмихнах. Бензинът е доста по-скъп и има повече копчета за натискане. Иначе няма кой знае каква разлика. 6. Онзи горещ август беше най-близкото нещо до меден месец, което можехме да си позволим и беше прекрасен. Аз все още паркирах колата си пред къщата на Диг вечер, но не мисля, че това заблуждаваше някого в града къде реално живея. Сейди се възстанови бързо от операцията й, въпреки че окото й беше отпуснато, а на бузата имаше дълбока вдлъбнатина, където ножът беше проникнал чак в устата, подобрението беше значително. Елертън и екипът му бяха свършили чудесна работа при дадените обстоятелства. Ние четяхме книги, седнали на дивана и предпуснатия вентилатор, групата за нея, невзрачният Джуд за мен. Правехме си пикник в задния двор под сянката на нейното великолепно орехово дърво и пиехме литри айс кафе. Тя пак започна да ограничава цигарите. По телевизията гледахме Сурова кожа, Бен Кейси и Път 66. Една вечер даваха новите приключения на Елари Куин, но аз я помолих да смени канала. Казах и, че не обичам детективски филми. Преди да си легнем, аз внимателно втривах мазен крем върху раната й, а веднъж щом се окажехме в леглото. Нека просто кажем, че всичко беше чудесно. Веднъж пред супермаркета аз попаднах на достопочтената Джесика Калтроп, член на училищното настоятелство. Тя ме спря и каза, че трябва да говори с мен по, както го нарече, един деликатен въпрос. За какво става въпрос, мис Калтроп? Защото тук нося сладолет и ми се ще да го прибера у дома преди да се е разтопил. Тя ме дари следена усмивка, която би запазила ваниловия ми сладолет стегнат часове наред. У дома на улица Би-3 или ще рече, господин Амбърсън, прибедната госпожица Данхил. А това как точно ви засяга? Усмивката й се вледени още малко. Като член на училищното настоятелство, аз трябва да съм сигурна, че моралът на нашите служители е безупречен. Ако вие и госпожица Данхил живеете заедно, това искрено ме притеснява. Младежите са много впечатлителни. Те имитират всичко, което виждат у възрастните. Нима. След около 15 години, прекарани в различни класни стаи, аз бих казал, че те внимателно наблюдават поведението на възрастните и после се втурват в обратната посока, възможно най-бързо. Сигурна съм, че можем да проведем крайно информативен разговор, свързан с вашите наблюдения върху психологията на подрастващите, господин Амбърсън, но исках да говоря с вас по друг въпрос, колкото и да ми е неприятно, никак не изглеждаше да е неприятно. Ако двамата с госпожица Данхил живеете в грях. Грях, прекъснах аз. Каква интересна дума. Исус предложил онзи, който е безгрешен, да хвърли първия камък. Или онази. Вие безгрешна ли сте, мис Калтроп? Този разговор не се отнася за мен. Но бихме могли да го отнесем към вас. Аз бих могъл да го отнеса към вас.
Мога, например, да почна да разпитвам наоколо за хлапето, което сте изтърсила преди доста време. Тя отскочи назад, все едно я бях зашлевил и отстъпи две крачки към тухлената стена на магазина. Аз пък пристъпих две крачки напред, стиснал книжните торби с покупки пред себе си. Думите ви са обидни и противни. Ако още преподавахте при нас, щях да. Не се и съмнявам, но аз вече не работя за вас, затова искам да ме изслушате много внимателно. Доколкото знам, когато сте била на 16 и сте живеела в ранчото Суитуотър, вие сте родила дете. Не ми пука дали бащата е бил ваш съученик, някой скитник или собствения ви баща. Вие сте отвратителен. Вярно беше. И колко приятно може да е това понякога. Не ме е грижа кой е бил, но съм изключително загрижен за Сейди, която е понесла повече болка и страдание, отколкото вие вероятно сте изпитала през целия си живот. Тя беше стигнала стената зад гърба си и стоеше, притисната там. Беше вдигнала лице към мен, а очите й изкряха от ужас. При други обстоятелства бих я съжалил. Не и при тези. Ако кажете и една дума за Сейди, на когото и да било, аз лично ще се открия къде е сега детето и ще се постарая всички в града да научат. Разбирате ли ме? Махнете се от пътя ми. Пуснете ме да мина. Разбирате ли ме? Да, да. Чудесно, отстъпих назад. Живейте си живота, мис Калтроп. Подозирам, че откак сте била на 16, животът ви е станал доста сив, натоварен, разбира се, отнема много време да се ровиш в личния живот на хората, но никой не ви пречи да си го живеете. Затова не пречете на нас да живеем своя. Тя отстъпи наляво по край стената по посока на паркинга. Очите й се бяха облещили и нито за миг не се отделиха от лицето ми. Аз и се усмихнах мило. Преди този разговор окончателно да се превърне в нещо, което никога не се е случвало, бих искал да ви дам един съвет, уважаема. Думите ми извират направо от сърцето. Аз я обичам и ви уверявам, че не искате да се ебавате с един влюбен мъж. Ако си наврете носа в моите работи, или на Сейди, аз ще положа всички усилия да ви превърна в най-изпадналата снопска кучка в цял Тексас. От душа и сърце ви го обещавам. Тя побягна към паркинга. Бягаше неловко като човек, на когото отдавна не му се е налагало да се движи с нещо по-бързо от достолепна походка. С дългата си доглезените кафява пола, плътни бежови чорапи и разумни кафяви обувки, тя беше олицетворението на своето време. Косата й беше прибрана на кок, който се беше разхлабил. Някога сигурно я е носила разпусната, както на мъжете им харесва да виждат женската коса, но това е било отдавна. Хубав ден, извиках след нея за последно. 7. Сейди влезе в кухнята, докато аз прибирах покупките в хладилника. Дълго време те нямаше. Разтревожих се. Заприказвах се, знаеш как е в Джоуди. Все ще се намери с кого да убиеш малко време. Тя се усмихна. Това вече и се отдаваше малко по-лесно. Ти си сладурче. Аз и благодарих и на свой ред я уверих, че тя е истинска сладурана. Зачудих се дали Калтроп ще говори с Фред Милър, другия настоятел, който се имаше за пазител на градския морал. Не ми се вярваше. Аз не просто знаех нейната тайна. Бях се постарал да я сплаша. Беше се получило с Деморен Шилд, получи се и с нея. Сплашването на хора е мръсна работа, но все някой трябва да я върши. Сейди прекоси кухнята и ме прегърна. Какво ще кажеш за един уикенд в Кендъл от преди началото на учебната година? Както в добрите стари времена. Виж само колко е дръзка тази Сейди, а? Ами, зависи, аз също я прегърнах. За неприличен уикенд ли става дума? Тя се изчерви, освен около белега. Там кожата остана бледа и лъскава. Абсолютно разюзден, сеньор. Тогава, колкото по-скоро, толкова по-добре. 8. Всъщност, уикендът не беше никак неприличен, освен ако, като Джесика Калтроп и подобните й, не вярвате, че физическата любов е мръсна. Вярно, че прекарахме доста време в леглото. Но също толкова прекарахме навън. Сейди обожаваше разходките и беше неуморна, а зад комплекса имаше огромно поле, обграждащо далечен хълм. Беше покрито с избуели и късни цветя. Останахме там почти целия съботен следобед. Сейди разпознаваше някои от растенията, испански кинжал, бодлив мак, нещо, наречено пача трева, но другите й бяха непознати и тя само се навеждаше да ги помирише. Вървяхме, хванати за ръка, високата трева обвиваше краката ни, обути в джинси, а тексаското небе над нас беше изпълнено с едри памукообразни облаци.
Полето беше набраздено на дълги светли и сенчести ивици. Подухваше лек бриз и миризмата на петрол не се усещаше никаква. На върха на хълма се обърнахме и погледнахме назад. Бунгалата изглеждаха дребни и незначителни насред огромната, изпъстрена тук там с дървета прерия. Пътят приличаше на панделка. Сейди седна, сви колене пред себе си и обви ръце около глезените си. Аз седнах до нея. Искам да те питам нещо, каза тя. Добре. Не става въпрос за... Нали знаеш? Откъде идваш? Точно сега, не ми се мисли по въпроса. Обаче искам да знам за този човек, който си дошъл да спреш. Този, който щял да убие президента. Аз го обмислих. Деликатна тема, миличка. Помниш ли, като ти казах, че съм застанал близо до голяма машина с остри зъби? Да. Казах ти, че не искам да си близо до мен, докато си върнуса около нея. Вече ти казах повече, отколкото възнамерявах и със сигурност повече, отколкото е разумно. Защото миналото не иска да бъде променено. То се противопоставя на всеки, който опита. И колкото по-голяма е потенциалната промяна, толкова по-голямо е противодействието. Не искам да пострадаш. Но аз вече пострадах, каза тя тихо. Искаш да знаеш дали вината за това е моя? Не, миличък, тя сложи ръката си на бузата ми. Не. Ами, може и да е, поне отчасти. Съществува нещо, наречено ефектът на пеперудата. Точно в момента около нас пърхаха стотици пеперуди, сякаш да илюстрират думите ми. Знам какво е. Рей Бредбъри има един разказ, в който става дума за него. Така ли? Казва се Гръм на Гръм. Много е красиво и много притеснително. Обаче, Джейк, виж, Джони си беше побъркан дълго преди ти да се появиш. Аз го напуснах дълго преди ти да се появиш. И, ако теб те нямаше, вероятно щеше да се намери някой друг мъж. Сигурна съм, че нямаше да е хубаво, колкото с теб, но аз нямаше да има откъде да го знам, нали? Времето е дърво с много разклонения. Какво искаш да знаеш за онзи тип, Сейди? Ами, например, защо не се обадиш в полицията, анонимно, разбира се, и да им кажеш за него? Откъснах стръкче трева и го задъвках, докато обмислях отговора си. Първото, което ми хрумна, бяха думите на Деморен Шилд на паркинга на Монтгомери Уорд. Той е полуграмотен селендур, но е очудващо находчив. Добре го беше преценил. Ли беше успял да се измъкне от Русия, когато там му беше омръзнало. Щеше да успее да се измъкне и от книгохранилището след стрелбата по президента, въпреки че полицията и тайните служби щяха да реагират почти незабавно. Естествено, че ще реагират незабавно. Един куп хора щяха да сочат откъде са дошли изстрелите. Ли щеше да бъде разпитан от въоръжени мъже в стаята за почивка на втория етаж, преди още президентският кортеж да е успял да стигне до болницата Паркланд. Полицаят, който щеше да го разпита, по-късно щеше да си спомня, че младежът е изглеждал разумен и убедителен. Веднъж щом бригадирът Рой Трули потвърдеше, че Ли действително е негов служител, полицаят щеше да го освободи и да продължи да търси стрелеца на горните етажи. Ако офицер Типит не го беше засякал, нищо чудно Ли да беше успял да се укрива дни наред след стрелбата или седмици. Сейди, даласките полицаи ще шокират света със своята некомпетентност. Би било лудост да им се доверя. Нищо чудно даже да не обърнат внимание на моето анонимно съобщение. Но защо? Защо да го правят? Защото точно в момента онзи мъж дори не е в Тексас и няма намерение да се връща скоро. Планира да избяга в Куба. Куба. Защо, за Бога, Куба? Аз поклатих глава. Няма значение, така или иначе, няма да успее. Той ще се върне в Далас, но все още няма да планира никакво убийство. Той дори не знае, че Кенеди се кани да идва в Далас. И самият Кенеди не го знае, защото пътуването още не е насрочено. Но ти знаеш. Да. Защото във времето, от което идваш, всичко това е описано в историческите книги. В най-общи линии, да. Подробностите научих от приятеля, който ме изпрати тук. Някой ден, когато всичко свърши, ще ти разкажа цялата история, но не точно сега. Не докато машината с ужасните зъби работи с пълна пара. Важното е друго. Ако полицията разпита онзи мъж по някое време преди средата на ноември, той ще звучи напълно невинен, защото ще бъде невинен. Поредният перест облак премина над нас и веднага смъкна температурата с около 10 градуса. Кой знае, може би не е бил напълно решен да го направи, чак докато е дръпнал спусъка.
Говориш сякаш вече се е случило, дивеше се тя. В моя свят се е случило. Защо точно средата на ноември? На 16-ти сутрешни вести ще съобщи на Далас за предстоящото преминаване на президентския кортеж по главната улица. Л. Онзи мъж ще прочете новината и ще осъзнае, че маршрутът минава точно по край мястото, където той работи. Вероятно ще реши, сам Бог му праща знак. Или призракът на Карл Маркс. А той къде ще работи? Аз пак поклатих глава. Не беше безопасно да й казвам. Разбира се, нищо, свързано с този разговор, не беше безопасно. Обаче казах го преди, но не пречи да се повторя, какво облегчение беше да мога да говоря с някого за тези неща. Ако полицаите говорят с него, може да го сплашат и той да се откаже от плана си. Тя беше права, но това беше ужасен риск. Аз самият вече бях поел известен риск, като бях говорил с Деморен Шилд, но той само си искаше концесиите. Освен това аз не просто го бях сплашил, направо му бях изкарал акъла. Сигурен бях, че ще си трае. Обаче ли? Взех ръката на Сейди. В момента, аз знам къде ще отиде онзи мъж и какво ще направи, както знам откъде ще мине влакът, защото се движи по релси, по установен път. Обаче ако се намеся, всичко може да се промени. Ако говориш с него директно, в главата ми изплува абсолютно кошмарна картина. Ли казва на полицаите, идеята ми даде мъж, на име Джордж Амбърсън. Ако не беше той, никога нямаше да ми хрумне. Не мисля, че и това ще помогне. Съвсем тихо тя попита. Ще се наложи ли да го убиеш? Не й отговорих. Което само по себе си беше отговор. И си абсолютно сигурен, че това ще се случи? Да. Както си сигурен, че Том Кейс ще спечели онзи мач на 29-ти? Да. Въпреки, че всеки, който разбира нещо от бокс, казва, че Тайгър ще го размаже. Аз се усмихнах. Явно си чела спортните страници. Да, така е, тя дръпна стръкчето трева от устата ми и сама го захапа. Никога не съм била на боксов мач. Ще ме заведеш ли? Ами то няма да е наживо, нали разбираш? Ще го излъчват на много голям телевизионен екран. Знам. Ще ме заведеш ли? 9. Вечерта на боксовия матч централната аудитория на Далас беше пълна с красавици, но и Сейди успя да завърти доста глави. Тя се беше приготвила много внимателно, но и най-умелият грим не би могъл напълно да прикрие белега на лицето й. Роклята й обаче помогна доста, тя плътно прилепваше по извивките на тялото и имаше дълбоко декулте. Гениалният елемент в туалета й беше шапката с периферия, която Елен Докърти й беше дала, когато Сейди се похвали, че ще я водя на мача. Шапката беше почти идентична на онази, която Ингрид Бергман беше носила в финалната сцена на Казабланка. Небрежно накривена наляво, шапката едновременно идеално подчертаваше лицето и хвърляше дълбока сянка върху лявата й буза. Това се оказа по-ефективно от всякакъв грим. Когато тя излезе от спалнята, за да я огледам, аз и казах, че изглежда зашеметяващо. Ако съдех по облегченото изражение и блесналите й очи, тя разбираше, че комплиментът ми е искрен, а не само опит да повиша самочувствието й. Движението на влизане в Далас беше натоварено и докато се настаним на местата си в залата, вече вървеше третата от петте предварителни срещи. Огромен чернокош мъж и още по-грамаден бял бавно и методично се налагаха един друг под възторжените викове на зрителите. Не един, а четири огромни екрана висяха над полирания под където даласките шпори играеха зле своите баскетболни срещи. Картината се осигуряваше от група прожектори, разположени зад екраните й, въпреки че цветовете бяха мътни, по-скоро едва загатнати, картината беше кристално ясна. Сейди беше впечатлена. В интерес на истината, аз също. Нервен ли си? Попита тя. Да. Въпреки че знаеш. Въпреки, че знам. Когато заложих на пиратите през 60-та, знаех със сигурност. А тук разчитам на нещо, което моят приятел е прочел в интернет. Какво пък е това? Научна фантастика. Като Рей Бредбъри. А. Ха, тя сложи пръсти между устните си и свирна силно. Ей, ти, сбирата? Онзи сбирата, издокаран с жилетка, кълбойска шапка и колан с сребърни капси, ни продаде две бутилки Лоун Стар стъклени, не пластмасови с картонени чаши захлупени върху гърлата. Аз му дадох $1 и му казах да задържи рестото. Сейди взе своята бутилка и я чукна о моята. Късмет, Джейк. Ако имам нужда от късмет, значи сериозно съм го загазил.
Тя запали цигара и даде своя принос към димния вуал, обграждащ лампите в залата. Аз седях вдясно от нея и от моята гледна точка, тя изглеждаше идеално. Сложих ръка на рамото и, когато тя се обърна към мен, целунах леко разтворените й устни. Е, хлапе, поне винаги ще имаме Париж. Звезда, звезда, прощалната реплика между героите във филма Казабланка. Б. П. Р. Тя се усмихна широко. Да бе, може би онзи Париж в Тексас. Из публиката се понесе общ стон. Черният боксьор току-що беше разбил белия. 10. Главното събитие на вечерта започна в 9:30. На екраните се появиха лицата на боксьорите Федерплан и при вида на Том Кейс ме заболя сърцето. Къдравата му тъмна коса беше изпъстрена с сиви нишки. Бузите му бяха почнали да увисват. Коремът му леко преливаше над шортите. Но най-лошото бяха неговите някак объркани очи, дълбоко хлътнали сред подпухнала плът и заздравели белези. Май не беше съвсем сигурен къде се намира. Публиката като цяло го приветства, все пак, той беше от Далас, но чух и доста освирквания. Седнал там, прегърбен на столчето си, обвил ръце в ръкавици около въжетата, той изглеждаше сякаш вече беше изгубил. Дик Тайгър от своя страна беше на крака, замахваше се умруци във въздуха и чевръсто подскачаше в черните си кецове. Сейди се наведе към мен и ми прошепна. Това не изглежда обнадеждаващо, скъпи. И още как, всъщност, изглеждаше просто отчаиващо. Най-долу на първия ред, където екранът трябва да изглеждаше като надвиснала скала с размазани фигури, движещи се по нея видях Акива Рот да отвежда една кукла с наметка от норка и тъмни очила до места, които, ако мачът не беше прожектиран, щяха да са точно до ринга. Пред двама ни с Сейди седеше закръглен мъж с пура. Той се обърна към нас. Ти за кого си, красавице? Кейс. Отговори му Сейди смело. Дебелакът се разсмя. Златно сърце имаш. А ще заложиш ли 10 кинта за него? Какво ще кажеш за 4:1, ако Кейс го нокаутира? Кейс да нокаутира Тайгър. Мадам, договорихме се, той подаде ръка, тя я стисна, а после се обърна към мен със своенравна малка усмивка, танцуваща около здравото ъгълче на устата й. Много дръзко, казах аз. Никак даже, отговори тя. Тайгър ще падне в петия рунд. Аз мога да виждам в бъдещето. 11. Конференцието, в смокинки с щедро напомадена коса, изскочи в центъра на ринга, дръпна надолу микрофона, висящ на сребристия си шнур, и оповести статистиките на двамата боксьори с проточен панаирджийски глас. Пуснаха националния химн. Мъжете свалиха шапки и сложиха ръце на сърцата си. Аз усещах как собственото ми сърце бие лудо, поне 120 удара в минута, ако не и повече. Залата беше климатизирана, но по врата и гърба ми се стичаше пот и мишниците ми бяха плувнали. Една красавица в бански костюм обиколи ринга вдигнала голяма табела с цифрата 1 на нея. Гонгът удари. Том Кейс пристъпи към центъра на ринга с примирено изражение на лицето. Дик Тайгър енергично се втурна срещу него. Замахна лъжливо с дясната ръка, а после цапардоса Кейс с опустошително ляво кроше точно 12 секунди след началото на мача. Публиката, и нашата, и онази, която гледаше наживо на 2000 мили от нас, издаде болезнен стон. Ръката на Сейди, отпусната на моето бедро, изведнъж се стегна и се заби в крака ми. Кажи на оная 10-ачка да се сбогува с приятелчетата си, красавице, обади се дебелака с пурата весело. Ал, къде, по дяволите, ти е бил умът? Дик Тайгър се оттегли в своя ъгъл и продължи небрежно да подскача на място, докато съдията отброяваше и драматично акцентираше всяко число с вдигане на ръката си. На 3 Кейс се размърда. На 5 седна. На 7 застана на коляно. На 9 стана и вдигна ръкавици. Съдията сложи ръце на лицето на боксьора и му зададе въпрос. Кейс отговори. Съдията кимна, повика Тайгър с ръка и само отстъпи настрани. Тигърът, вероятно нямащ търпение да стигне до разкошната вечеря, която го чакаше след мача, се втурна да довърши противника си. Кейс не се опита да го избегне, скоростта му го беше напуснала преди години, вероятно по време на някой незначителен двубой в Молин, Илиной или Нюхейвън, Кънетикът, но успяваше да се прикрива и да се вкопчва. Той често сграбчваше Тайгър, отпускаше глава на рамото му като изморен танцор на танго и слабо налагаше гърба му с ръкавиците си. Тълпата започна да го освирква. Когато гонгът удари и Кейс се отпусна на столчето си с клюмнала глава и провесени ръкавици, недоволството им се засили.
Никак не го бива, красавице, обади се дебелакът. Сейди ме погледна нервно. Ти какво мислиш? Мисля, че изкара първия рунд, в действителност си мислех, че с Том Кей се кажи речи свършено. Мадамата Побански пак се врътна на ринга, този път вдигнала цифрата 2. Гонгът удари. Тайгър пак се втурна напред, а Кейс провлачи крака. Той продължи да стои близо до противника си и да се вкопчва в него при първа възможност, но забелязах, че сега успяваше да отбива лявото кроше, което го беше съборило в началото. Тайгър млатеше корема на по-стария боксьор с убийствени десни удари, но явно под увисналото коремче се криеха доста сериозни мускули, защото това сякаш не оказваше особен ефект върху Кейс. В един момент Тайгър избута Кейс назад и направи жест с двете си ръце, сякаш казваше: «Е, хайде де!» Тълпата одобри. Кейс не реагира, само продължи да съзерцава противника си, така че Тайгър пак се приближи. Кейс моментално се вкопчи в него. Тълпата протестира. Удари гонгът. Баба ми щеше да направи по-добро шоу срещу Тайгър, оплака се дебелакът с пурата. Може би, отговори Сейди, като палеше третата си цигара за вечерта. Обаче той още е на крака, нали? Не за дълго, захарче. Следващото ляво кроше, което попадне в целта, ще превърне Кейс в спящата красавица, изсмя се той. Третият рунд мина с още вкопчване и влачене на крака, но в четвъртия Кейс малко свали гарда и Тайгър успя да вкара поредица леви и десни удари, които веднага изправиха публиката на крака. Дамата на Акива Рот също аплодираше бурно. Самият Рот си остана на мястото, но си направи труда да протегне ръка, покрита с пръстени, и я да сложи на нейния задник. Кейс отстъпи назад и се отпусна върху въжетата, като замахваше с дясната си ръка срещу Тайгър. Един от тези удари попадна в целта. Не изглеждаше да е особено силен, но от лицето на Тайгър се разхвърчаха пръски пот и той тръсна глава с озадачено изражение, сякаш не разбираше откъде се е взело това. Веднага след това обаче пак пристъпи напред и продължи в същия дух. От лявата вежда на Кейс започна да се тича кръв. Преди Тайгър да е успял да усили кървавата струя, гонгът удари отново. Ако ми платиш 10 очката сега, красавице, ти и гаджето ти ще успеете да се измъкнете преди задръстванията, обади се дебелакът. Аз имам друго предложение, отговори Сейди. Давам ти един шанс да се откажеш и да си спестиш 40-те долара. Онзи се разсмя. И красива, и духовита. Ако той твой дългуч не се отнася добре с теб, аз ще те прибера у нас. Въгъла на Кейс треньорът му трескаво обработваше раната на лявата вежда, като изстискваше нещо от тубичка и го втриваше с пръсти. Лично на мен ми приличаше на секундно лепило, само дето не мисля, че по онова време то вече беше изобретено. Накрая той шляпна Кейс по гърдите с мокра кърпа. Гонгът удари. Дик Тайгър се втурна напред с порой от десни удари и леви крошета. Кейс избегна първия ляв и за първи път в мача Тайгър успя да насочи десен аперкът към главата на по-възрастния боксьор. Кейс отстъпи, колкото да не поеме пълната му сила в челюстта си и ръкавицата се заби в бузата му. Силата на удара изкриви цялото му лице в гримаса от филм на ужасите. Той се олюля назад. Тайгър пристъпи напред. Тълпата пак беше на крака и жадуваше кръв. Ние се изправихме с всички останали. Сейди беше похлупила устата си с длани. Тайгър беше притиснал Кейс в един от неутралните ъгли на ринга и го млатеше методично. Виждах как Кейс се отпуска. Виждах как очите му помръкват. Още едно ляво кроше или онзи убийствен десен и те съвсем щяха да угаснат. Довърши го. Пищеше дебелакът с пурата. Довърши го, Дики. Разкажи му играта. Тайгър удари ниско, под кръста. Едва ли беше умишлено, но съдията се намеси. Докато той предупреждаваше Тайгър за непозволените удари, аз наблюдавах Кейс, за да видя как ще се възползва от тази моментна пауза. Видях на лицето му нещо, което разпознах. Същото изражение бях видял на лицето на Ли онзи път, когато се беше разкрещял на Марина за смъкнатия цип на полата й. Беше се появило, когато в отговор Марина го беше обвинила, че е довел жена си и детето си в истинска свинещина и после беше завъртяла пръст пред ухото си, сякаш да каже ти си побъркан. За Том Кейс този мач вече не беше просто рутинен източник на средства. Съдията се отдръпна. Тайгър се втурна, но този път Кейс го пресрещна. Това, което се случи в следващите 20 секунди беше най-наелектризиращото и ужасяващо нещо, което съм виждал от позицията на зрител в публика.
Двамата стояха директно един срещу друг и взаимно се налагаха по лицето, гърдите, раменете и корема. Нямаше никакво подскачане, опити за избягване или прикриване, никаква тактика. Тя бяха бикове, биещи се в полето. Носът на Кейс се счупи и шурна кръв. Долната устна на Тайгър се сцепи о собствените му зъби. От двете страни на брадичката му потече кръв и той заприлича на вампир след обилна вечеря. Абсолютно всички в залата се бяха изправили и крещяха. Сейди подскачаше. Шапката й падна и разкри лицето й. Тя не й обърна внимание. Никой не обърна внимание. На огромните екрани Третата световна война се вихреше с пълна сила. Кейс сведе глава, за да поеме един от онези торпедни десни и видях как Тайгър направи гримаса, когато и умрукът му срещна твърдата кост. Той отстъпи назад и Кейс се възползва да вкара един чудовище на перкът. Тайгър изви глава и успя да го избегне до някъде, но предпазителя хвръкна от устата му и се претърколи по дължината на екрана. Кейс пристъпи напред, като раздаваше убийствени леви и десни удари. В тях нямаше никакво спортно майсторство, само груба необуздана сила. Тайгър заотстъпва, препъна се в собствените си крака и падна. Кейс се надвеси над него, явно без да е сигурен какво точно да прави или дори къде се намира. Бясно размахващият ръце треньор най-после привлече вниманието му и той пак се върна в своя ъгъл. Съдията почна броенето. На 4 Тайгър се изправи на коляно, на 6 беше на крака. Съдията все пак отброи до задължителните 8, след което матчът продължи. Аз погледнах големия часовник в ъгъла на екрана и видях, че от петия рунд са останали 15 секунди. Не е достатъчно, няма да стигне. Кейс пристъпи напред. Тайгър замахна мощно с лявата. Кейс завъртя глава настрани, когато ръкавицата прелетя по край лицето му, той отговори с дясната. Този път лицето на Дик Тайгър се изкриви в гримаса. Той падна и повече не стана. Дебелакът огледа надъвканото крайче от пурата си и после го хвърли на пода. Сълзи Исусови. Абсолютно. Изчуролика се иди. Исус си поплака върху камара палачинки и учениците му се заклеха, че по-вкусни не са хапвали, а сега плащай. 12. Докато се върнем в Джоуди, вече беше минало полунощ, но ние бяхме прекалено развълнувани, за да спим. Нахвърлихме се един на друг в леглото, а после ядохме пай в кухнята по бельо. Е, какво мислиш? Попитах аз. Че никога повече не искам да гледам бокс. Публиката беше просто кръвожадна. Аз по нищо не им отстъпвах. За няколко секунди, може би дори цяла минута, ми се щеше Кейс да убие онзи подскачащ надут младок. А после нямах търпение да се върнем тук и да ти се нахвърля. Това преди малко не беше от любов, Джейк. Това беше изгаряща нужда. Аз не казах нищо. Понякога няма какво да се каже. Тя се протегна над масата, хвана една труха, останала на брадичката ми и я сложи в устата ми. Кажи ми, че не е от омраза. Кое не е? Причината да искаш ти лично да спреш онзи мъж, тя видя, че се каня да отговоря и вдигна възпираща ръка. Знам какво ми каза, помня всички причини, но искам да съм сигурна, че те наистина са обективни причини, а не онова нещо, дето се появи в очите на Кейс, когато Тайгър го удари в слабините. Мога да те обичам, ако си обикновен мъж и сигурно ще мога да те обичам ако си герой, нищо че това изглежда някак по-трудно. Но не мисля, че мога да обичам самопровъзгласил се съдник. Аз се замислих за начина, по който ли гледаше жена си, когато не й беше ядосен. Сетих се за онзи случай, когато двамата с малката се бяха забавлявали във ваната. Видях сълзите му, когато се сбогуваше с тях на автогарата преди да потегли към Ню Орлинс. Не е омраза, казах накрая. Това, което изпитваме. Аз се отвлякох за момент, но тя ме наблюдаваше. Тъга за един провален живот. Но човек може да изпитва съжаление и към побесняло куче. Това не значи, че трябва да го оставиш живо. Тя ме погледна в очите. Пак те желая. Но този път е от любов, да знаеш. А не, защото току-що съм гледала двама побеснели мъже да се бият и нашият е победил. Добре, съгласих се аз. Това е хубаво. И наистина беше. 13. Брех, ти да видиш, възкликна дъщерята на Франк Фрати, когато влязох в заложната къща по обед онзи петък. Боксовият експерт с ново английски акцент, тя разтегли устни в лъскава усмивка, обърна глава и извика през рамо. Тате, оня Том Кейс тип се появи. Фрати излезе без да бърза.
Ето те и теб, господин Амбърсън, от плът и кръв и чаровен като дявола в съботна вечер. Сигурно се чувстваш много доволен от себе си днес, а? Ами да, защо не, потвърдих аз. Я, какъв удар направих? Не, аз съм този, дето пое удара. Той извади кафя в плик от задния джоб на размъкнатите си панталони. 2000 арки. Преброй ги ако искаш. Не е нужно. Вярвам ти. Той понечи да ми даде плика, после го дръпна обратно и потупа брадичката си с него. Сините му очи, избледнели, но проницателни, ме огледаха внимателно. А защо не си продължиш инвестицията? Футболният сезон наближава, бейсболната серия също. Нищичко не разбирам от футбол, а серията тази година никак не ми е интересна. Ще си взема парите. Той ми връчи плика. Беше удоволствие да се работи с теб, казах му аз и си излязох. Усещах как ме проследяват с поглед и имах силно и неприятно усещане за дежавю, но не можех да се сетя точно какво ми напомня тази ситуация. Качих се в колата, като се надявах никога повече да не се наложи да си връщам в тази част на Форт Уърт. Или да ходя на Авеню Гринвил в Далас. Или да правя залози при човек на име Фрати. Това бяха моите три желания и те всички се сбъднаха. 14. Следващата ми спирка беше на улица Нили. Бях предупредил собственика, че август ще е последният ми месец в това жилище. Той се опита да ме разубеди, като каза, че добри наематели като мен се намират много трудно. Това вероятно беше вярно, полицията не беше посещавала квартала по моя вина нито веднъж, въпреки че наминаваха често натам, особено през почивните дни. Но протестите му вероятно бяха свързани по-скоро с факта, че имаше доста свободни жилища и доста по-малко наематели. Далас преживяваше един от периодичните си спадове. Първо се отбих в първа земеделска банка и подплатих сметката си с 2000, получени от Фрати. Това беше щастлива случайност. По-късно осъзнах, че ако носех парите у себе си, когато стигнах на улица Нили, със сигурност щях да ги изгубя. Планът беше да проверя за последно 4-те стаи за нещо забравено и най-вече онези мистични точки на привличане за изгубените вещи като възглавниците, на дивана, под леглото и в дъното на чекмеджетата. А също да си прибера револвера. Щеше да ми трябва, за да се справя с Лии. Вече бях твърдо решен да го убия, при това възможно най-скоро след връщането му в Далас. Междувременно не исках да оставям никаква следа от Джордж Амбърсън. Докато приближавах улица Нили, онова усещане, че пак съм заседнал фехтящата камера на миналото, ставаше все по-силно. Продължавах да си мисля за двамата Фрати, единият с жена на име Марджери, другият с дъщеря на име Ланда. Марджери, това залог ли ще рече, човешки казано? Ланда, за залог ли става дума, като махнеш префърцунените приказки? Марджери, аз съм Дежи. Едгар Хувър, синко. Ланда, аз съм началникът на Даласката полиция Къри. Ей, какво от това? Това беше просто хармонията, нищо повече. Страничен ефект от пътуването във времето. Въпреки това, алармата зазвъня някъде из главата ми, а когато стигнах улица Нили, изпълни цялото ми съзнание. Историята се повтаря, миналото обича да е в хармония с себе си, на което се дължеше това усещане. Но не само на това. Докато завивах по алеята пред къщата, където Ли беше съставил неуспешния си план за убийство на Едуин Уокър, сериозно се заслушах в алармата. Защото тя вече пищеше в главата ми. А киварот на мача в компания. Придружен от мадама с тъмни очила и норка. Август в Далас далеч не е подходящо време за носене на кожена наметка, но залата беше климатизирана, а както се казва, понякога човек просто трябва да направи впечатление. Махни очилата, махни норката. Какво остава? За момент останах в колата, заслушат в потракването на охлаждащия се двигател без да мога да направя връзката. Тогава осъзнах, че ако замениш наметката с блуза от шип на шор, ще се получи Ланда Фрати. В Дерич аз Фрати беше пратил Бил Туркот да ме следи. Беше ми хрумнало, че тук може да се случи нещо подобно, но реших, че е малко вероятно. Глупаво решение. Кого ли беше насъскал по мен Франк Фрати от Форт Уърт? Ами, явно добре познаваше Акиварот от Fate Financial, след като той излизаше с дъщеря му. Внезапно реших, че си искам револвера незабавно. Излязох от шевролета и се втурнах нагоре по стъпалата на верандата с ключодържател в ръка. Тък моровех извръзката, когато от към ъгъла с Авеню Хейнс изскочи засилена вагонетка и наби спирачки точно пред моята сграда, а левите и гуми се качиха на бордюра.
Аз се огледах. Не видях никого. Улицата беше празна. Никога не се намират минувачи, на които да извикаш за помощ. Да не говорим за полицай. Натиках ключа в ключалката и го завъртях с надеждата да успея да ги заключа навън, които и тръбяха те, и да се обадя на полицията отвътре. Едва когато вече бях вътре и подуших спарената миризма на празно жилище, се сетих, че бях махнал телефона. Едри мъже тичаха през моравата към мен. Трима. Един носеше късо парче тръба, сякаш увито в нещо. Не, всъщност мъжете бяха достатъчно за каребрич. Четвъртият беше Акиварот, но той не бягаше. Той се задаваше бавно след останалите с ръце в джобовете и ведра усмивка на лицето. Аз затръшнах вратата и завъртях секретния ключ. Едва бях го направил, когато някой я отвори с ритник. Аз се втурнах към спалнята, но успях да мина само половината разстояние. 15. Двама от биячите народ ме завлякоха в кухнята. Третият държеше парчето тръба. То беше увито в тъмен филц. Забелязах го, когато тай внимателно го остави на масата, където се бях хранил толкова пъти. После си сложи ръкавици от сурова кожа. Рот се подпря на касата на вратата, все така доволно усмихнат. Едуардо Гутиерес е болен от сифилис, обяви той. Проял му е мозъка. Ще пукне до година-две, обаче знаеш ли какво? На него хич не му пука. Вярва, че ще се прероди като арабски емир или кой го знае. Какво ще кажеш, а? Реагирането на забележки извън всякакъв контекст е трудна работа, ако сте на парти, в автобус или на опашка за билети, но е просто невъзможна, когато са ви подхванали двама мъжаги и трети се кани да ви напердаши. Затова аз не казах нищо. Обаче теб просто не може да си те избие от главата. Защото си спечелил залози, които просто не е можело да се спечелят. Понякога си губил, обаче на Еди му хрумнала тая побъркана идея, че загубите ти били умишлени. Разбираш ли? А после, когато си познал за дербито, той решил, че си някакъв такъв екстрасенс, дето вижда в бъдещето. Знаеш ли, че той ти изгорил къщата? Аз не казах нищо. И тогава, продължи Рот, гадинките сериозно почнали да му ръфат мозъка и той решил, че си някакъв демон или дявол. И пуснал мълвата в целия юг, запад и средния запад. Оглеждайте се за този тип Амбърсън и му вижте сметката. Убийте го. Той не е нормален. Аз веднага го подуших, обаче не обърнах внимание и вижте ме сега, болен съм и умирам. Заради него? Той е демон или дявол, или кой го знае. Трябва да се е побъркала. Хлопа му някоя дъска. Аз не казах нищо. Кармо, мисля, че моят приятел Джорджи не ме слуша. Май се е унесъл. Я го разбуди. Мъжът с ръкавиците забие перкът, достоен за Том Кейс, отляво на лицето ми. В главата ми избухна болка и за няколко секунди виждах всичко от тази страна като презалена мъгла. Добре, мисля, че това го събуди, продължи Рот. Докъде бях стигнал? О, да, как си се превърнал в личния торбалан на Еди. На всички ни беше ясно, че това е заради сифилиса. Ако не беше се заял с теб, щеше да е кучето на бръснаря, да речем. Или някоя мацка, дето го е обработила твърде грубо в колата, когато е бил на 16. Понякога не си помни адреса и се налага някой да отиде да го прибере. Тъжно, а? Заради уния черва и в главата му. Обаче всички му вървяха по свирката, защото Еди винаги е бил точен тип. Когато разказваше виц, леле, можеше да те скъса от смях. И тъй никой не вярваше, че ти наистина съществуваш. Обаче, ти да видиш, личният демон на Еди се появява в Далас, в моя салон. И какво прави? Залага на пиратите срещу янките, което всички знаят, че няма да се случи, и то в 7 игри, когато е ясно, че серията няма да продължи толкова. Имах късмет, обадих се аз. Гласът ми звучеше хрипкав, защото едната страна на устата ми беше почнала да се подува. Просто така ми хрумна, импулсивно. Това са пълни глупости, а за глупостите човек си плаща. Кармо, бастиса и коляното на кучия му син. Не. Опиха да го спра аз. Моля те, не го прави. Кармо се ухили, сякаш бях казал нещо много забавно, вдигна увитата тръба от масата и замахна към лявото ми коляно. Чух как нещо изпука. Все едно някой шумно си пука ставите. Болката беше изключителна. Аз преглътнах писъка си и се отпуснах в ръцете на другите двама мъже. Те ме дръпнаха нагоре. Рот стоеше на вратата с ръце в джобовете и доволна усмивка. А така. Това ще се подое, между другото. Няма да повярваш колко много. Обаче, хей, каквото си надробил, това ще сърбаш.
А междувременно, фактите и нищо друго освен фактите, биячите от двете ми страни се разсмяха. Фактите са такива, никой, облечен както ти беше облечен онзи ден, когато за първи път дойде при мен, не прави такива залози. Мъж с твоя вид залага импулсивно 10 долара, 20 най-много. Обаче пиратите взеха, че победиха, това също е факт. И изведнъж аз се улавям как си мисля, че Еди може и да знаел какво говори. Не че си дявол или екстрасенс някакъв, нищо такова, обаче може би познаваш някого, който знае това онова. Като например, че има уговорка пиратите да спечелят в 7 игри. Никой не уговаря бейсболни срещи, Рот. Не и след серията от 19-та. Ти приемаш залози, най-добре от всички трябва да го знаеш. Той повдигна вежди. Знаеш ми името. Ей, може да има нещо вярно в тия приказки за екстрасенси. Обаче аз нямам цял ден на разположение, и той си погледна часовника, сякаш за потвърждение. Той беше масивен, вероятно Ролекс. Като дойде да си прибереш парите, се опитах да ти видя адреса на шофьорската книжка, обаче ти си беше сложил пръста върху него. Голяма работа, много хора го правят. Реших да не се занимавам повече. Защо да пращам момчетата след теб да ти натрушат кокалите или даже да те бастисат, само, за да зарадвам Еди с неговия прояден мозък? Защото си спечелил, противно на очакваното и си ме изръсил с 1200. Майната му на Еди, щом нищо не знае, няма да страда. Пък и даже да се отървем от теб, той ще вманячи по нещо друго. Може да реши, че Хенри Форд е бил самият антихрист или кой го знае. Кармо, той пак не ме слуша и това направо ме вбесява. Кармо замахна стръбата към корема ми. Удари ме точно под ребрата с парализираща сила. Болката първо беше остра, после потъна в разрастваща се топлинна експлозия, истинска огнена топка. Боли, а? Поинтересува се Кармо. Направо ти обръща карантията. Мисля, че разкъса нещо, обадих се аз. Чух хрипкаво пухтене като отпален локомотив и осъзнах, че се задъхвам. Ще ти разкъса ми. Продължи Рот. Аз те пуснах, отрепка такава. Майната ти, пуснах те. Забравих за теб. А ти да вземеш да се изсипеш при Франк в Форт Уърт и да заложиш на шибания мач Кейс Тайгър. Абсолютно същата работа, залагаш на очевидно губещата страна и измъкваш колкото може по-голям курс. Този път даже улучваш точния рунд. Та ето какво ще се случи, приятелче, ти ще ми кажеш откъде си знаел. Ако си кажеш, аз ти правя няколко снимки, както си разкрасен, и ги давам на Еди да се успокои. Той знае, че няма как да те убием, защото Карлос е забранил, пък той само Карлос слуша, даже в това състояние. Обаче ще му е достатъчно да види, че сме те претрепали. Само дето ти никак не изглеждаш претрепан в момента. Кармо, я му разкраси още малко физиономията. И Кармо се зае с лицето ми, докато другите ме държаха. Счупи ми носа, затвори ми лявото око, изби няколко зъба и ми раздра лявата буза. Аз все си мислех, или ще припадна, или ще ме убият. Така или иначе, болката ще спре. Обаче не изгубих съзнание и по едно време Кармо приключи. Дишаше тежко, ръкавиците му бяха изпръскани с кръв. През прозорците проникнаха слънчеви лъчи и изписаха светли елипси по изхабения линолеум. Така е по-добре, отсъди Рот. Вземи полароида от колата, Кармо, и давай да приключваме тука. Преди да излезе, Кармо си махна ръкавиците и ги остави на масата до уловната тръба. Някои от ивиците Филдс се бяха развили и бяха напоени с кръв. Лицето ми пулсираше, но коремът ми беше по-зле. Горещата вълна още не беше изчезнала. Нещо изобщо не беше наред там вътре. Хайде за последно, Амбърсън. Откъде знаеше, че мачът е уговорен? Кой ти каза? Признай си. Просто предположих, казах си, че звуча сякаш имам тежка настинка, но не беше вярно. Звучах, сякаш току-що са ме пребили. Той вдигна тръбата и я тупна опухкавата си длан. Кой ти каза, шибаняк такъв? Никой. Готиерес е прав. Аз съм демон. Демоните виждат бъдещето. Давам ти последен шанс да си кажеш. Уанда е твърде високо за тебе, Рот. И твърде хилава. Като и се качиш, сигурно изглежда сякаш жабок чука върлина. Или пък. Самодоволната му физиономия се набръчка гневно. Напълно се преобрази за по-малко от секунда. Замахна стръбата към главата ми. Аз вдигнах лявата си ръка и чух звук, какъвто се чува, когато брезов клон се прекърши под тежкия сняг. Този път, когато се отпуснах, горилите ме оставиха да се свлека на пода.
Шибан остатник, как ги мразя такива остатници, думите му сякаш идваха от много далеч. Или от много високо. Или и двете. Най-после бях готов да припадна за огромно мое облегчение. Но все още бях достатъчно на себе си да видя как Кармо се връща с полароидния фотоапарат. Беше голям и тежък, от онзи тип, дето обективът изскача на нещо като хармоника. Обърнете го, нареди Рот. Да му хванем хубавото личице. Докато горилите изпълняваха, Кармо подаде фотоапарата на Рот, а той пък му даде тръбата. После Рот вдигна полароида пред лицето си. Гледай пиленцето, отрепка мръсна. Ето една за Еди. Последва светкавица. Една за моята лична колекция, дето я нямам, ама може сега да я почна. Светкавица. И една за теб. Да се научиш как да отговаряш, когато сериозни хора те питат нещо. Светкавица. Той дръпна третата снимка от камерата и я хвърли към мен. Тя падна до лявата ми ръка, върху която той стъпи. Изпукаха кости. Аз изкимтях и дръпнах ръката си към гърдите. Беше счупил поне един пръст, може би дори три. Да не забравиш да отлепиш покритието след 60 секунди, че ще се препече. Стига да си още буден, де. Искаш ли да го разпитваш още? Ти шегуваш ли се? Виж го само. Че той името си вече не помни. Майната му, той тръгна да се извръща и после се обърна обратно. Ей, задник, ето ти едно за изпът. И тогава ме ритна отстрани по главата с нещо, което трябва да беше подкована обувка. В полезрението ми избухнаха ракети. После тилът ми се удари о пода и светът изчезна. 16. Не мисля, че съм бил в безсъзнание дълго, защото слънчевите елипси на пода почти не бяха мръднали. Усещах метален вкус в устата си. Изплюх от части съсирена кръв и парче от зъб и тръгнах да се изправям на крака. Наложи се да се хвана за един стол с здравата си ръка, а после и за масата, която едва не се преобърна върху мен, но като цяло се оказа по-лесно, отколкото бях очаквал. Левият ми крак беше изтръпнал и крачулът ми беше отеснял, там, където коляното се беше издуло. Обаче бях сигурен, че може да е било и много по-зле. Погледнах през прозореца, за да се уверя, че вагонетката е изчезнала и после тръгнах куцукайки към спалнята. Сърцето ми сякаш правеше големи тромави сълта в гърдите. Всеки негов удар пулсираше в счупения ми нос и подутата лява страна на лицето, където костта сигурно също беше счупена. Тилът ми също пулсираше и вратът ми беше схванат. Можеше и да е по-зле, напомних си аз докато бавно прекусявах спалнята. Все пак си на крака, нали? Просто си прибери проклетия револвер, сложи го в колата и карай до спешното. Всичко си ти е наред. Може даже да си малко по-добре от Дик Тайгър в момента. Продължих да си го повтарям, чак докато се протегнах към най-горния рафт на гардероба. Тогава усетих как нещо се опъва в корема ми и после. Сякаш се навива. Поутихналият огън, обхвана лявата ми страна, се разгоря като въглени, залети с бензин. Успях да докосна дръжката на револвера с върховете на пръстите си, завъртях го, закачих с пръст скобата пред спусъка и го дръпнах от рафта. Той падна на земята и отскочи от мен. Сигурно даже не е зареден. Наведох се да го вдигна. Лявото ми коляно поддаде. Паднах на пода и болката в корема ми се надигна с нова сила, но успях да вдигна револвера и отворих барабана. Все пак беше зареден. Всяко гнездо. Пуснах го в джоба си и се опитах да пълзя към кухнята, но болката в коляното беше твърде силна. Главоболието също се влошаваше. Разпростираше тъмните си пипала от леговището си точно над тила ми. Стигнах до леглото по корем, все едно че плувах по пода. После някак успях да се изтегля върху него с помощта на дясната си ръка и десния крак. Левият крак ме държеше, но вече почти не можех да го сгъвам в коляното. Трябваше да се махна оттам възможно най-бързо. Трябва да съм приличал на Честър, куция заместник шериф от Барутендим, докато излизах от спалнята и прекусявах кухнята към входната врата, която зееше отворена с разбита ключалка. Даже си спомням, че из главата ми се въртеше нещо от същия сериал. Шериф Дилан, шериф Дилан, имаме си неприятности в Лонг Бранч. Стигнах края на верандата, сграбчих дясното перило на стълбите и подскачах на един крак додолу. Имаше само 4 стъпала, но с всеки скок главоболието ми се усилваше. Освен това изглежда губех периферното си зрение, което никак не беше хубаво. Опитах се да завъртя глава, за да се огледам за шевролета, но вратът ми отказа да съдейства.
Вместо това успях да извъртя цялото си тяло и когато колата попадна в полезрението ми осъзнах, че по никакъв начин няма да мога да шофирам. Даже да отворя вратата и да пусна револвера в жабката щеше да е невъзможно, навеждането обостряше болката в корема. Измъкнах револвера от джоба си и се върнах при верандата. Хванах се за перилото и после метнах оръжието под стъпалата. Там трябваше да е на сигурно място. Изправих се и бавно тръгнах по алеята надолу към улицата. Малки крачки, напомнях си, съвсем миниатюрни. Появиха се две хлапета на велосипеди. Опитах се да им кажа, че имам нужда от помощ, но от подутата ми уста се разнесе сам сухо хахрене. Те се спогледаха, завъртяха педалите по-здраво и ме заобиколиха. Завъртях се надясно, подутото ми коляно правеше завоя наляво, най-лошата идея на света, и завлачих крака по тротуара. Зрителното ми поле продължаваше да се стеснява и сега изглежда надзъртах от някакъв дълбок тунел. За момент това ми напомни падналия комин в леярната Китченър в Дери. Трябва да стигнеш до Авеню Хейнс, казах си. Там минават коли. Поне до там трябва да стигнеш. Обаче дали изобщо се движех натам или се отдалечавах? Не можех да си спомня. Видимият свят се беше свил до кръг с диаметър 10 сантиметра. Главата ми се цепеше от болка, в корема ми бушуваше пожар. Когато паднах, това сякаш се случи на забавен кадър, а тротуарът ми се стори пухено мек. Преди съвсем да изгубя съзнание, нещо ме смушка. Нещо твърдо и метално. Хрипкав глас на 10 мили над мен ме заговори. Хей, ти, момче, какво ти има? Обърнах се. Отнеми всичката останала сила, но успях. Над мен се извисяваше възрастната дама, която ме беше нарекла страхливец, когато бях отказал да се намеся между Ли и Марина в деня на ЦИПа. Нищо чудно това да беше същия ден, защото независимо от августовската жега, тя все така носеше бархетната си нощница и елека. Понеже боксовият мач все още се въртеше в остатъка от изстрадалия ми ум, днес штръкналата и коса ми напомни за боксьора Дон Кинг, вместо за Елза Ланкастър. Беше ме смушила с края на бастуна си. Олеле, Бошке, възкликна тя. Кой те нареди така? Историята беше твърде дълга и нямаше как да й разкажа. Мракът се спускаше и аз му се радвах, защото главоболието беше убийствено. Белодробен рак за Ал, а киварот за мен, помислих си. Така или иначе, край на играта, Ози печели. Не и ако можех да направя нещо по въпроса. Събрах последни сили и проговорих на лицето над мен, единственото останало светло петно в приближаващия мрак. Позвънете. 911. Звезда. Звезда 911 е националният телефон за спешна помощ в САЩ. Б. П. Р. Това пък какво е? Естествено, че няма да знае. Този телефон още не беше в употреба. Аз успях да направя само още един опит. Линейка. Може и да съм го повторил два пъти, но не съм сигурен. Тъкмо тогава мракът ме погълна. 17. Често съм се чудил след това, дали колата ми е откраднаха местните хлапета или горилите народ. И кога се е случило? Във всеки случай, крадците не я бяха разбили. Седмица по-късно Дикси Мън се прибра от служебния паркинг на Даласката полиция. Беше в много по-добро състояние от мен. Пътуването във времето е пълно с иронии. Глава 26. Следващите 11 седмици пак живеех два живота, външния, за който не знаех почти нищо, и другия, вътрешния, който ми беше до болка познат и където често сънувах човека с жълтата карта. Във външния живот жената с бастуна Алберта Хитчисън, Селдия, беше открила и беше занесла букет цветя, стояла до мен и викала, докато един съсед се появил, видял какво се е случило и повикал линейката, която ме откарала в Паркланд. Там ме приел доктор на име Малкълм Пери, същият, който щеше да се бори безуспешно за живота и на Кенеди, и на Озуалт. С мен той имал повече късмет, но и моят живот висял на косъм. Имал съм счупени зъби, счупен нос, пукната скула, натрошено коляно, счупена лява ръка, изкълчени пръсти и коремни наранявания. Но главното притеснение на Пери било свързано с моята мозъчна травма. По-късно ми казаха, че, докато лекарят опипвал корема ми, аз съм се събудил и съм надал вой, но аз не помня. Веднага щом ми сложили катетър, от него започнала да изтича мътна урина, примесена с кръв, отлично позната на професионалните боксьори. Жизнените ми показатели първо били стабилни, после започнали да се влошават.
Тествали ме, установили кръвната ми група и ми влели 4 банки кръв, която, Сейди ми каза по-късно, жителите на Джоуди възстановили стократно при кампания за даряване на кръв през септември. Всъщност, наложи се да ми го каже няколко пъти, защото аз все забравях. Чакаше ме операция на корема, но преди това трябваше да ме прегледа невролог и да ми направят ламбална пункция. В земята на миналото няма такива неща като скенери и магнитни резонанси. Казаха ми също, че съм разговарял с две от сестрите, които ме подготвяли за пункцията. Споделил съм им, че жена ми е имала проблем с алкохола. Една от тях казала, че това е много лошо и ме попитала за името й. Аз съм отговорил, че тя е риба, наречена Уанда Звезда и съм се разсмял от сърце. После пак съм изгубил съзнание. Звезда Риба, наречена Уанда е заглавието на популярна американска комедия. Б. П. Р. Далакът ми се оказал разкъсан. Извадили го. Докато още съм бил упоен, а далакът ми пътувал натам, където отиват вече ненужните, ако и не съвсем жизнено важни органи, ме предали в ръцете на ортопедите. Там на счупената ми ръка била сложена шина, а счупеният ми крак бил покрит с гипс. В следващите седмици един куп хора го подписаха. Понякога си спомнях имената им, по-често не. След операцията ме държали постоянно натъпкан с успокоителни, с стабилизирана глава и легло повдигнато точно на 30 градуса. Въпреки, че все още не съм идвал в съзнание, макар че, според Сейди, понякога съм мърморил нещо, фенобарбиталът бил нужен, защото лекарите се опасявали, че мога изведнъж да се събудя и да навредя сам на себе си. В общи линии доктор Пери и колегите му Айлертън също следял състоянието ми, редовно се отнасяли към натъртената ми глава като към неексплоадирала бомба. До ден днешен не съм съвсем сигурен какво означава хематокрит или хемоглобин, обаче моите почнали да се подобряват и това изглежда радвало всички. 3 дни след първата, ми направили втора ламбална пункция. Този път в ликвора имало следи само от стара кръв, а когато става въпрос за пункции, старата кръв е добра новина. Тя била признак за преживяна сериозна мозъчна травма, но също означавала, че няма нужда да пробиват черепа ми с дрелка, крайно рискована процедура, при всички битки, които тялото ми водило едновременно. Обаче миналото е твърдоглаво и се защитава срещу промените. 5 дни след коремната ми операция плътта около шевовете се възпали. На следващия ден раната се отвори и аз изпаднах в треска. Състоянието ми, което след втората пункция беше свалено от критично на сериозно, пак литна към критичното. Според картона ми, аз съм бил упоен по разпореждане на доктор Пери и съм демонстрирал минимална неврологична реакция. На 7 септември се събудих за кратко. Или поне така ми казаха. Една жена, доста красива, независимо от белега на лицето й, и възрастен мъж с кълбойска шапка в скута, седяха до леглото ми. Знаеш ли как се казваш? Попита жената. И да ме питаш, няма да ти кажа. Господин Джейк Джордж, няма да ти кажа. Епин Камбърсън прекара 7 седмици в Паркланд преди да го преместят в рехабилитационния център, малък жилищен комплекс за болни хора, в Северен Далас. По време на тези седмици бях на венозни антибиотици заради инфекцията, настанила се на мястото на липсващия ми дълъг. Шината на лявата ми ръка беше заменена с дълъг гипс, също покрит с подписи на хора, които не помнех. Малко преди да се преместя в Иден Фалоус, рехабилитационния център, дългият гипс беше заменен с по-къс. По същото време физиотерапевт започна да тормози коляното ми, за да го раздвижи. Казаха ми, че доста съм крещял по време на тези процедури, но аз не помня. Малкълм Пери и медицинският екип от болница Паркланд спасиха живота ми, в това изобщо не се съмнявам. Но без да искат ми направиха и един нежелан подарък, от който не можах да се отърва доста време след преместването в Иден Фалоус, вторична инфекция, причинена от антибиотиците, с които ме тъпчеха, за да се борят с първичната. Имам бегли спомени за повръщане и за, както ми се струваше, цели дни прекарани върху подлогата в леглото. Спомням си, че по едно време си мислех, трябва да отида до аптеката в Дери при господин Кин. Трябва ми Калпектейт. Но кой беше господин Кин и къде беше Дери? Изписаха ме от болницата, когато почнах да задържам храна, но минаха почти 2 седмици след преместването ми в Иден Фалоус преди диарията да спре. До тогава наближаваше краят на октомври. Сейди като цяло помнех името й, но понякога ми се изплъзваше ми донесе книжен фенер за Вси свети. Това си го спомням отлично, защото се разкрещях, когато го видях.
Това бяха виковете на човек, забравил нещо жизнено важно. Какво? Какво има, миличък? Питаше тя. Какво не е наред? Заради Кенеди ли? Нещо с Кенеди? Той ще ги убие всичките с чук. Изкрещях аз. Вечерта на Все Свети. Трябва да го спра. Кого? Тя стисна размятаните ми ръце с изплашено лице. Кого трябва да спреш? Но аз не можах да се сетя и малко след това заспах. Спях през повечето време и не само заради бавното възстановяване от травмата на главата. Бях изтощен, бях се превърнал в сянка на самия себе си. В деня на побоя тежах 85 кг. Докато ме изпишат от болницата и ме настанят в Иден Фалоус, тежах 63. В това се състоеше външният живот на Джей Кепинг, жестоко пребит мъж, който едва не умря в болницата. Вътрешният ми живот беше изпълнен с мрак, гласове и внезапни светкавични прозрения. Те ме заслепяваха за момент, но изчезваха преди да успея добре да огледам осветената картина. Бях почти напълно изгубен и само понякога намирах себе си. Заварвах се плувнал в пот от температурата и усещах, че една жена слага в устата ми парченца лед, които бяха божествено студени. Тя беше жената с белега, която понякога беше и Сейди. Веднъж открих себе си на туалетната чиния въгъла на стаята, без да имам идея как съм се озовал там. От задника ми сякаш се изливаха литри изгаряща диария, от която коремът ми смъдеше и пулсираше. Освен това коляното ме болеше ужасно. Помня, че си пожелах някой да ме убие. Друг път открих, че се опитвам да стана от леглото, защото трябва да направя нещо ужасно важно. Имах чувството, че целият свят зависи от това, което трябваше да направя. Мъжът с каубойската шапка беше в стаята. Той ме хвана и ме върна в леглото, преди да се строполя на пода. Не още, синко, каза ми той. Изобщо не си достатъчно укрепнал. Заварих себе си да говоря, или да се опитвам да говоря, с двама униформени полицаи, които ме разпитваха за побоя. На значката на единият пишеше, че се казва Типит. Опитах се да му кажа, че е в опасност. Опитах да му кажа да запомни 5 ноември. Бях улучил месеца, но не и деня. Обаче не можех да си спомня точната дата и ядосен започнах да блъскам безполезната си глава. Полицаите се спогледаха озадачени, не Типит, извика сестрата. Тя доведе доктора, той ми сложи инжекция и аз се отнесох. Откривах се, докато слушах Сейди да ми чете, първо невзрачният Джуд, после Тес от рода Дърбарвил. Тези истории ми бяха познати и ми действаше успокояващо да ги слушам отново. В един момент, докато слушах Тес, си спомних нещо. Накарах Тес и Какалтроп да ни остави на мира. Сейди ме погледна. Имаш предвид Джесика. Джесика Калтроп. Така ли? Помниш ли как си го направил? Но аз не помнех. Споменът се беше изплъзнал. Открих се как гледам Сейди, застанала до малкия ми прозорец, загледана в дъжда навън, разплакана. Но през повечето време бях изгубен. Мъжът с каубойската шапка беше Дик, но веднъж го помислих за дядо си, което сериозно ме изплаши, защото дядо Епинг беше мъртъв. Епинг, това беше името ми. Трябва да го запомня, казах си, но отначало не можех. Няколко пъти дойде да ме види възрастна жена с ярко червило. Понякога си мислех, че името е Мис Мими, друг път мисели, а веднъж бях убеден, че е Айрин Райан, която играеше баба Клампет в Хулиганите на Беверли Хилз. Казах и, че съм хвърлил клетъчния си телефон в едно езеро. Сега той спи с рибките, а как ми се ще да си го върна? Посети ме и млада двойка. Сейди каза. Виж, това са майки Боби Джил. Майк Колсол, казах аз. Близо сте, господине ли, каза младежът и се усмихна, но по бузата му се спусна сълза. По-късно, когато Сейди и Дик ме посетиха веднъж в Иден Фалоус, те седнаха до мен на дивана, Сейди взе ръката ми и ме заразпитва. Как се казва той, Джейк? Ти така и не ми каза името му. Как да го спрем, ако не знаем кой е и къде ще бъде? Аз ще го подпра, отговорих и, като правех всичко по силите си да се сетя. Главата ужасно ме болеше отзад, но се стараех дори още повече. Ще го спра. Ти и Бръмбър не можеш да спреш без наша помощ, обади се Дик. Обаче Дик беше твърде стар, а Сейди ми беше твърде скъпа. Щеше ми се тя да не му беше казвала. Но това не беше чак толкова лошо, защото той всъщност не й вярваше. Човекът с жълтата карта ще ви попречи, ако се намесите, казах им. Само аз мога да го спра. Кой е човекът с жълтата карта? Попита Сейди и се наведе към мен,
като взе и двете ми ръце. Не помня, но на мен той не може да попречи, защото аз не принадлежа тук. Единственият, който ми пречеше, бях самият аз. Според доктор Пери амнезията ми беше повърхностна и временна и беше прав. Но само до някъде. Ако се опитах сериозно да се концентрирам и да си спомня най-важните неща, главата ме заболяваше ужасно, накуцването ми се влошаваше и зрението ми се замъгляваше. Но най-лоша беше склонността ми да заспивам внезапно. Сейди попита доктор Пери дали това е нарколепсия. Той каза, че вероятно не е, но според мен изглеждаше разтревожен. Събужда ли се, когато му повикаш или го разтърсиш? Винаги, каза Сейди. Може ли да се каже, че това се случва и най-често, когато е разстроен, защото не може да си спомни нещо? Сейди пак отговори утвърдително. Тогава съм сигурен, че с времето ще премине, както и амнезията му. Най-накрая, бавно и полека, вътрешният ми свят почна да се слива с външния. Аз бях Джейкъб Епинг, бях учител и някак се бях върнал назад във времето, за да спра убийството на президента Кенеди. Първо отхвърлих идеята, но знаех прекалено много неща за междинните години и те не бяха плод на въображението ми. Бяха спомени. Rolling Stones, изслушванията за възможното сваляне от длъжност на президента Клинтън, световният търговски център в пламъци. Кристи, бившата ми тревожна и създаваща тревоги жена. Една вечер, докато с Сейди гледахме сериала Битка, си спомних какво бях направил на Франк Данинг. Сейди, преди да дойда в Тексас аз убих някого. Случи се в едно гробище. Налагаше се. Той щеше да убие цялото си семейство. Тя ме гледаше зяпнала и с широко отворени очи. Изключи телевизора, казах и. Актьорът, който играе сержант Сондърс, не му помня името, след време ще бъде обезглавен от перкане хеликоптер. Моля те, Сейди, изключи го. Тя го направи и коленичи до мен. Кой ще убие Кенеди и къде ще бъде, когато го направи? Опитах отново, с всички сили и този път не заспах, но и нищо не се сетих. От Мейн бях отишъл в Флорида, това го помнех. С моя Ford Sunliner, чудесна кола. От Флорида, в Нью Орлинс, а след това бях дошъл в Тексас. Помнех, че докато прекосявах щатската граница с 70 мили в час на магистрала 20, по радиото слушах Земен ангел. Помня табелата Тексас ви приветства и реклама за барбекюто на Сони при 27-та миля. После следваше дупка във филма. От другата страна се появяваха спомените за живота в Джоуди. По-ярки бяха спомените как танцувам с Сейди или лежа до нея в Кендълуд. Сейди ми каза, че също съм живял в Форт Уърт и Далас, но не знаеше къде. Имаше само два телефонни номера, които вече бяха изключени. Аз също не знаех, но си мислех, че едното място може да е било на улица Кадилак. Тя провери всички карти и каза, че няма улица с такова име в никой от двата града. Вече помнех доста повече неща, но не името на убиеца, или къде ще бъде в деня на покушението. И защо не помнех? Защото миналото криеше тези факти от мен. Твърдоглавото минало. Убиецът има дете, казах аз. Мисля, че се казва Април. Звезда. Звезда Април и Джун са английските наименования на месеците Април и Юни, а също популярни женски имена. Оттам идва объркването на героя. Б. П. Р. Джейк, ще те питам нещо. Може да ти се стори истинска лудост, но от това зависи страшно много, според теб, съдбата на света, затова се налага се да питам. Питай, не се сещах какво би могла да ме попита, което би ме разгневило. Лъжеш ли ме? Не, отговорих и. И беше вярно. Тогава. Казах на Дик, че трябва да се обадим в полицията. Той ми показа една статия в сутрешни вести, според която са получени повече от 200 заплахи за живота на президента или сведения за потенциални убийци. Явно и крайните десни от Далас и Форт Уърт, и крайните леви от Сан Антонио се опитват да сплашат Кенеди, за да не идва в Тексас. Дик казва, че полицията предава всички заплахи и доноси на ФБР, но те не правят нищо, защото единственият човек, когато Хувър мрази повече от Кенеди, е брат му, Боби. На мен обаче не ми пукаше особено кого мрази Хувър. Ти вярваш ли ми? Попитах я. Да, отговори тя с въздишка. Вик Морол наистина ли ще умре? Вярно, това беше името на онзи актьор. Да, така ще стане. Докато снимат битка. Не, по-късно. Някакъв филм беше. Внезапно тя избухна в сълзи. Само ти не умирай, Джейк, моля те. Всичко,
което искам, е ти да се оправиш. Често сънувах кошмари. Местата бяха различни, понякога пуста улица, която приличаше на главната улица в Лисбън Фолс, понякога гробището, където бях застрелил Франк Данинг, понякога кухнята на Анди Калън, шампиона по крибич, но най-често беше закусвалнята на Ал Темплтън. Седим в сепарето пред неговата стена на градските знаменитости. Ал е болен, смъртно болен, но очите му блестят пронизително. Човекът с жълтата карта олицетворява твърдоглавото минало, казва той. Нали ти е ясно? Да, това го знаех. Той мислеше, че ще умреш след побоя, но ти не умря. Мислеше, че ще умреш от инфекцията, но ти не умря. Сега е скрил спомените ти, онези, най-важните, защото знае, че това е последният му шанс да те спре. Но как може да ме спре? Той е мъртъв. Ал поклаща глава. Не, мъртвият съм аз. А кой е той? Какво е? И как може да се съживи? Та той си преряза гърлото и картата му беше станала черна. Аз лично го видях. Не знам, приятел. Знам само, че той не може да те спре, ако ти откажеш да спреш. Трябва да си върнеш онези спомени. Тогава ми помогни. Виквам аз изграбчвам със ухрената му ръка. Кажи ми името на онзи човек. Чапман звезда едно ли е? Менсън звезда две. И двете са ми познати, но не мисля, че са те. Ти ме въвлече в това, така че помогни ми. Звезда едно Марк Дейвид Чапман е убиецът на Джон Ленън. Б. П. Р. Звезда 2 Чарлз Менсън, водач на радикална американска организация, подобна на комуна. Една от последователките на Менсън, Линет Фом, прави опит за убийство на президента Джералд Форд. Б. П. Р. Точно в този момент от съня Ал отваря уста да ми каже, но тогава човекът с жълтата карта се намесва. Ако сме на главната улица, той излиза от магазина за алкохол или от Кенебекфруд. Ако сме в гробището, се надига от отворен гроб като зомби. Ако сме в закусвалнята, входната врата се отваря с трясък. Картата, затъкната в лентата на шапката му е толкова черна, че прилича на правоъгълна дупка в реалността. Той е мъртъв и е почнал да се разлага. Древният му шлиф е покрит с плесен. Очните му кухини са пълни с гърчещи се червеи. Той не може да ти каже нищо, защото днес удвояват парите. Изкрещява човекът с жълтата карта, който междувременно е станал човекът с черната карта. Обръщам се към Ал, но от него е останал само скелет, стиснал цигара между зъбите си и тогава се събуждам, потънал в пот. Протягам се за спомените си, но тях ги няма. Дик ми донесе вестници, публикували материали за предстоящото идване на Кенеди, с надеждата, че те ще стимулират паметта ми. Не се получи. Веднъж докато лежах на дивана тъкмо се бях събудил от един от внезапните си пристъпи на сън, ги чух как за пореден път спорят дали да се обадят в полицията. Дик казваше, че на анонимно обаждане никой няма да обърне внимание, а ако оставят име, това ще докара неприятности на всички ни. Не ме интересува, извика му Сейди. Знам, че го мислиш за луд, обаче ако е прав, как ще се почувстваш, ако Кенеди си тръгне от Тексас в ковчег? Но, ако се обадим в полицията, те ще се заемат сериозно да проучат Джейк. Пък ти каза, че преди да дойде тук, той е убил някого в Нова Англия. О, Сейди, защо ти трябваше да му го казваш? Тя престана да спори, но не се отказа. Понякога се опитваше да ме стресне, та дано си спомня, както се предполага, да стреснеш някого, който хълца, за да спре. И това не се получи. Какво да правя с теб? Попита тя тъжно. Нямам представа. Опитай да подходиш от друг ъгъл. Да издебнеш паметта си неочаквано. Опитвах. Мисля, че онзи мъж е бил в армията, докато го казвах, потърках главата си отзад, където главоболието вече се надигаше. Но може да е бил и военния флот. Мамка му, Кристи, не знам. Сейди, Джейк, аз съм Сейди. Аз какво казах? Тя поклати глава и се опита да се усмихне. На 12-ти, вторник, деня на ветераните, сутрешни вести публикува обширна статия за предстоящото посещение на Кенеди и какво ще означава то за града. Повечето местни жители изглежда са готови да приветстват младия неопитен президент с отворени обятия, пишеше в материала. Навсякъде цари вълнение. Разбира се, присъствието на красивата му чаровна съпруга също няма да навреди. Пак ли сънува човека с жълтата карта с нощи? Попитаме Сейди, когато влезе. Беше прекарала празника в Джоуди.
Най-вече, за да си полее цветята и да си покаже носа в града, както се изрази тя. Аз поклатих глава. Миличка, след като прекарваш повече време тук, отколкото в Джоуди, какво е положението с работата ти? Мисели ме сложи на половина работен ден. Оправям се някаки, когато тръгна с теб. Ако тръгнем, предполагам ще трябва да видим какво ще се случи. Тя отклони поглед от мен и се зае да си запали цигара. Гледах я как твърде дълго потупва цигарата о масичката, а после си играе с кибрита и с тревога осъзнах, че Сейди също има своите съмнения. Бях предсказал мирния край на ядрената криза и нокаута на Дип Тайгър в петия рунд. Но тя още се съмняваше. И аз не можех да я обвинявам. На нейно място аз щях да имам своите съмнения. След това обаче тя се разведри. Обаче си имам страхотен заместник, обзалагам се, че можеш да познаеш кой. Аз се усмихнах. Да не е. Не можех да се сетя името му. Ясно си го представях, обгорялото лице, кълбойската шапка, тънката вратовръзка, но за името нямах никаква идея. Главата почна да ме боли отзад, където се беше ударила в пода, но какъв пот, в кое жилище? Беше толкова отвратително да не мога да се сетя. Кенеди идва след 10 дни, а аз не помня дори името на онзи старец. Опитай, Джейк. Опитвам, Сейди, опитвам. Я чакай малко, имам идея. Тя остави цигарата си в пепелника, отиде до входната врата, излезе и я затвори след себе си. После влезе обратно и, като говореше с комично дълбок и груб глас, повтори думите, които старецът казваше при всяко свое посещение. Как я караш, синко? Храниш ли се? Дик, казах аз. Дик Симънс. Той беше женен за мис Мими, но тя умря в Мексико. Ние й организирахме възпоменателната сбирка. И просто така, главоболието беше изчезнало. Сейди плесна с ръце и се спусна към мен. За награда получих дълга целувка. Виждаш ли, каза тя, когато отдели устни от моите. Можеш да го направиш. Не е твърде късно. Как се казва той, Джейк? Как се казва онзи побъркан тип? Но аз не помнех. На 16 ноември Times Herald публикува маршрута на кортежа. Той щеше да тръгне от летището и да приключи при търговския център, където президентът беше предвидено да говори пред градския съвет и избрани гости. Официално темата на речта му беше да поздрави Далас с икономическия растеж през последното десетилетие и да приветства университетския изследователски център, но вестникът с готовност уведомяваше всички, които още не знаеха, че целите на посещението му са чисто политически. На изборите през 60-та Тексас беше подкрепил Кенеди, но за 64-та нещата изглеждаха несигурни, въпреки присъствието на добрия стар Линдън Джонсън, като негов вице-президент. По-цинично настроените все още го наричаха Линдън Пързалката, заради съмнителната му кандидатура за Сената през 48-ма, която той беше спечелил само с 87 гласа. Това, разбира се, беше древна история, но издръжливостта на прякора говореше за силата на реакцията, породена от тексаското население. Така че сега целта на Кенеди, а и на жена му, беше да помогнат на Линдън Пързалката и на губернатора Джон Конали да надъхат верните си поддръжници. Погледни, каза Сейди, като проследяваше маршрута с пръст. Каре след каре на главната улица, после Хюстън. Там е пълно с високи сгради. Онзи мъж на главната ли ще бъде? Там трябва да е, нали? Аз почти не я слушах, защото гледах нещо друго. Виж, Сейди, маршрутът минава по булевард Търтъл Крик. Очите й блеснаха. Там ли ще се случи? Аз поклатих глава несигурно. Вероятно не, но аз знаех нещо за тази улица и то беше свързано с мъжа, когато се канех да спра. Докато го обмислях, нещо изплува на повърхността. Той ще скрие пушката и после ще се върне за нея. Къде ще я скрие? Няма значение. Тази част вече се е случила. Това е в миналото, похлупих ръце върху лицето си, защото светлината в стаята внезапно ми се стори ослепителна. Спри да мислиш за това сега, каза тя и дръпна вестника от ръцете ми. Успокой се, защото ще те заболи глава и ще трябва да пиеш едно от онези хапчета. А от тях ставаш толкова замаян. Да, знам. Трябва ти кафе. Силно кафе. И тя отиде в кухнята да го приготви, но докато се върне, аз вече бях заспал. Спах 3 часа и можеше да остана в плен на съня още доста време, но тя ме събуди и веднага подхвана въпросите. Кое е последното, което помниш за идването си в Далас?
Изобщо не помня идването си тук. Къде си живял? Хотел? Странно приемница? Пансион? За момент се сетих за вътрешен двор с много прозорци. Може би портиер? Може би. После всичко изчезна, а главоболието поднови атаките си. Не знам. Помня само как прекусявам границата на щата по магистрала 20 и рекламата за онова барбекю. И това беше доста преди да стигна Далас. Разбирам, но няма нужда да се връщаме до там, защото ако си пътувал по 20 си останал на нея, тя си погледна часовника. Днес вече е късно, но утре отиваме на неделна разходка с кола. Сигурно нищо няма да се получи, отговорих аз, но въпреки това усетих полъха на надеждата. Тя остана при мен онази нощ, а на следващата сутрин двамата напуснахме Далас по това, което местните наричат пчелната магистрала по посока Луизиана. Сейди караше моя шевролет, който беше в идеална форма, след поправката на разбития му стартер. Дик се беше погрижил за това. Сейди кара до Терел, после слезе от магистралата и обърна колата на изровения паркинг на една крайпътна църква. Според табелата на занемарената морава, църквата се казваше Кръвта на Спасителя. Отдолу беше изписано съобщение с бели букви, доста от които бяха изпадали. Трябва да е пишело, с Божите думи надалече ще стигнеш, но беше останало само с ош. Те думина. Ал. Че ще сти. Неш. Тя се обърна към мен колебливо. Ще можеш ли караш обратно, скъпи? Бях убеден, че ще мога. Пътят беше прав, а колата с автоматични скорости. Изобщо нямаше да ми се наложи да ползвам скования си ляв крак. Само дето. Седи. Обърнах се аз към нея, когато седнах зад вулана за първи път от август и избутах седалката възможно най-назад. Да. Ако внезапно заспя, бъди готова да хванеш вулана и да завъртиш ключа. Тя се засмя нервно. Разчитай на мен. Аз се огледах за минаващи коли и потеглих. Първо не смеех да вдигна над 45 мили в час, но беше неделя по обяд и пътят беше почти празен, така че почнах да се отпускам. Прочисти си ума, Джейк, не се опитвай да се сетиш нещо на сила, просто остави нещата да се случат естествено. Ще ми се сега да карах санлайнера. Представи си, че го караш. И просто го остави да се движи на където си иска. Добре, обаче. Никакво обаче. Денят е прекрасен, ти пристигаш на ново място и за момента не се налага да се тревожиш за убийството на Кенеди, защото до тогава има много време. Години. Да, денят беше прекрасен. И аз не заспах, въпреки че се чувствах доста изморен, не бях прекарвал толкова време навън откакто от побоя насам. Умът ми продължаваше да се връща към малката крайпътна църква. Сигурно църква на чернокожи, където те пееха своите химни, както никое бяло паство не би могло и четяха Божите думи, примесени с множество възклицания Алелуя и слава на Исус. Когато влязохме в Далас, аз почнах да криволича по улиците надясно и наляво, вероятно по-често надясно, защото лявата ми ръка още беше слаба и завиването наляво болеше. Скоро съвсем се изгубих. Изгубен съм, разбира се, как иначе, помислих си. Имам нужда някой да ми даде указания, както онова хлапе в Нью Орлиънс, което ме упъти към хотел Мунстоун. Само дето хотелът не беше Мунстоун, а Монтилион. А хотелът, в който бях отседнал, когато пристигнах в Далас, беше. Беше. За момент си помислих, че ще ми се изплъзне, както понякога все още се случваше и с името на Сейди. Но после пак видях портиера и онези блеснали прозорци, обърнати към търговската улица и нещата си дойдоха на мястото. Бях отседнал в хотел Адолфъс. Да. Защото той беше близо до. С това обаче нямах късмет. Тази част остана блокирана в паметта ми. Скъпи, добре ли си? Да, защо? За момент направо подскочи. Заради крака. Малък спазъм. Нищо ли не ти се струва познато? Не, казах и. Нищо. Тя въздъхна. Поредната безполезна идея. Най-добре да се връщаме. Искаш ли аз да карам? Да, май ще е по-добре. Докато обикалях колата с накуцване, за да си сменим местата, усърдно си повтарях. Хотел Адолфъс. Когато се прибереш в Иден Фалоус го запиши, за да не го забравиш пак. Когато се прибрахме в тристайното жилище, пригодено за моите нужди с рампа, болнично легло и хватки от двете страни на туалетната, Сейди ми каза, че трябва да полегна за малко. И не забравяй да си вземеш хапчето. Отидох в спалнята.
Свалих си обувките, много бавна процедура, и легнах. Обаче не взех хапче. Исках умът ми да остане ясен. От сега нататък щях да се нуждая от тази яснота. Само 5 дни деляха Кенеди от Далас. Беше отседнал в Адолфъс, защото той е близо до определено място. Но кое? Като начало, беше близо до публикувания маршрут, което стесняваше нещата до Лейлебошке, не повече от 2000 сгради. Да не говорим за всички паметници, статуи и стени, зад които евентуален снайпер би могъл да се скрие. Колко странични улички имаше по този маршрут? Десетки. Колко надлеза, от които може да се стреля по права линия надолу на улица Мокинбърд, Авеню Лемън, булевард Търтъл Крик? Кортежът щеше да мине по всички тях. И още колко на главната и на улица Хюстън. Трябва да се сетиш или кой е той, или откъде ще стреля. Ако си припомнях едно от тези неща, щях да се сетя и другото. Бях сигурен. Но вместо това мисълта ми все се връщаше към онази църква на път 20. Кръвта на спасителя на пчелната магистрала. Много хора виждаха Кенеди като спасител. Ял Темплтън беше сред тях. Той. Очите ми се разшириха и дъхът ми секна. В другата стая телефонът звънна и чух, че Сейди се старае да говори тихо, защото мислеше, че спя. С. Ош. Те домина. Ал. Че ще сти. Неш. Спомних си деня, когато за първи път бях видял пълното име на Сейди, отчасти прикрито, така че можех да прочета само Дориздан. Ето че бях попаднал на още едно, също толкова значимо хармонично ехо. Затворих очи и си представих табелата пред църквата. Представих си как покривам краищата на надписа с ръце. Така в средата оставаше доминал. Бележките на Ал. Аз разполагах с неговия дневник. Но къде? Къде го бях сложил? Вратата на спалнята се отвори. Сейди надникна. Джейк, спиш ли? Не, само съм се излегнал. Спомни ли си нещо? Не, съжалявам. Нищо, има време. Да, всеки ден си спомням все повече неща. Миличък, Дик беше на телефона. Из училище е плъзнал някакъв вирус и той явно го е пипнал. Помоли ме да работя утре и във вторник. Може би и в сряда. Върви, казах и. Ако не отидеш, той ще се насили да работи, както е болен, а вече не е първа младост. Докато говорех, в главата ми като неонов надпис пулсираше едно и също нещо. Доминал, доминал, доминал. Тя седна на леглото до мен. Сигурен ли си? С мен всичко ще е наред. Пък и ще си имам компания. Утре идват от ДВС, ДВС бяха даласките визитиращи сестри. Главната им работа беше да се уверят, че не бълнувам и не говоря несвързано, което би било признак за мозъчен кръвоизлив. Да, в 9. Записано е на календара, в случай че забравиш. И доктор Елертън. Ще намине за обяд. Помня. Добре, Джейк, много добре. Той каза, че ще донесе сандвичи и млечен шейк. Иска да ме охрани. Ти имаш нужда да сложиш някой килограм отгоре. А в сряда имам физиотерапия. Сутринта мъчения с крака, след обед с ръката. Не ми се ще да те оставям сам толкова скоро преди. Нали знаеш? Ако се сетя нещо, ще ти се обадя, Сейди. Тя взе ръката ми и се наведе достатъчно близо да помирише парфюма и слабата миризма на тютюн. Обещаваш ли? Да, разбира се. Ще се върна най-късно в сряда вечерта. Ако Дик не се е оправил до четвъртък, библиотеката просто ще трябва да остане затворена. Аз ще се оправя. Тя ме целуна леко, обърна празен поглед към стаята и после пак към мен. Почти се надявам Дик да е прав и всичко това да е някаква твоя халюцинация. Не мога да понеса мисълта, че знам какво ще се случи, но не мога да го спра. Че може да си седя и да гледам телевизия, когато покажат как някой. Аз ще си спомня, уверих я. Ще успееш ли, Джейк? Налага се. Тя кимна, но дори в затъмнената стая виждах съмнението по лицето й. Ще имам време да вечерям с теб преди да тръгна. Ти затвори очи и се опитай да поспиш. Аз ги затворих, убеден, че няма да заспя. Но това не ме тревожеше, защото така или иначе трябваше да си помисля за думите на Ал. След малко усетих миризмата на готвена храна от кухнята. Ухаеше хубаво. Когато в началото бях излязъл от болницата и все още повръщах или ходех до туалетна на всеки 10 минути, миризмата на готвено ми се струваше противна. Сега беше по-добре. Започнах да се унасям.
Виждах Ал, седнал срещу мен в закусвалнята с хартиена шапка накривена над лявата му вежда. Над нас на стената бяха подредени снимките на дребни градски знаменитости, но Хари Данинг вече не беше сред тях. Аз го бях спасил. Може би вторият път щях да успея да го спася и от Виетнам. Нямаше как да съм сигурен. Той още ти пречи, а приятел? Попитал. Да, пречи ми. Обаче вече си близо. Недостатъчно близо. Нямам представа къде съм дянал онази твоя проклета тетрадка. Прибрал си я на сигурно място. Това помага ли? Понечих да отговоря отрицателно, но после си помислих. Думите на Ал са на сигурно място. Сигурно. Защото? Отворих очи и за първи път вероятно от седмици, лицето ми се разтегли в голяма усмивка. Тетрадката беше заключена в банков сейф. Вратата се отвори. Гладен ли си? Всичко е още топло. А? Джейк, ти спа повече от 2 часа. Аз седнах в леглото и пуснах крака на пода. Ами да хапнем тогава. Глава 27, 1, 17.11.1963 неделя. След вечеря Сейди искаше да измия чиниите, но аз си казах да ги остави и да си приготви багажа. Куфарът, който носеше, когато нощуваше при мен, беше малък, син и с заоблени ръбове. Коляното ти. Нищо няма да му стане на коляното ми от няколко чинии. Ти трябва да тръгваш, ако искаш да се прибереш на време. 10 минути по-късно чиниите бяха чисти, моите пръсти сбръчкани от горещата вода, а Сейди стоеше на прага. С малката си ръчна чанта и косата си, накъдрена около лицето, никога не ми се беше струвала по-красива. Джейк, кажи ми поне едно хубаво нещо за бъдещето. Очудващо малко неща ми хрумнаха. Мобилни телефони? Не. Самоубийствени терористични атаки? Най-добре не. Топящи се полярни ледове? По-добре друг път. Накрая ми хрумна нещо, от което се усмихнах широко. Ще ти кажа 2, студената война приключи и президентът е чернокож. Тя понечи да се разсмее, но видя, че не се шегувам и зяпна. Искаш да кажеш, че в Белия дом има негър? Точно така. Макар че в моето време ги наричаме афроамериканци. Говориш сериозно? Напълно. О, боже мой! Доста хора казаха съвсем същото след изборите. Той. Добре ли се справя? Мненията се различават. Ако питаш мен, справя се доста добре, предвид сложната ситуация. Е, след тази информация, мисля да тръгвам за Джоуди, напълно замаяна, засмя се тя разсеяно. Тя слезе по рампата, остави куфара си в миниатюрния багажника на бръмбара и ми прати въздушна целувка. Тръгнах да се прибирам, но не можех да я оставя да замине просто така. Още не можех да бягам, според доктор Пери ми трябваха поне още 8 месеца възстановяване, може би дори година, но закоцуках надолу по рампата, колкото можех по-бързо. Чакай, Сейди, почакай малко. Господин Кенопенски седеше в инвалидната си количка пред вратата на съседното жилище. Беше се сгушил в якето си и държеше безжично радио Моторола в скута си. На тротуара Норма Уитън бавно напредваше към пощенската кутия на ъгъла с помощта на 2 дървени бастуна, които приличаха повече на щеки. Тя се обърна и ни помаха, като опитваше да разтегли замръзналата половина на лицето си в усмивка. Сейди остана на място в здрача и ме погледна въпросително. Исках само да ти кажа нещо. Исках да ти кажа, че ти си най-хубавото нещо, което изобщо ми се е случвало. Тя се засмя и ме прегърна. Същото важи и за теб, любезни господине. Ние се отдадохме на дълга целувка, която можеше да продължи и по-дълго, ако вдясно от нас не се беше разнесло сухо ръкопляскане. Господин Кенопенски ни аплодираше. Сейди се отдръпна, но взе ръцете ми в своите. Ще ми се обадиш, нали? Ще ме държиш. Как го казваше ти? В течение? Да, така го казвам и да, ще ти се обадя, нямах намерение да държа в течение нито нея, нито Дик, нито полицията. Защото няма да се справиш сам, Джейк. Прекалено си слаб. Знам, казах и, но си мислех, не мога да си позволя да съм слаб. Обади се, когато стигнеш, нали? Когато бръмбъра ти се скри за дъгъла, господин Кенопенски се обади. Гледай да не объркаш конците, господин Амбърсън. Това девойче не е за изпускане. Знам, отговорих му и останах на място да се уверя, че мис Уитън ще успее да се върне от разходката си до пощенската кутия без да падне. Тя се справи. Аз се прибрах вътре.
Две. Първото, което направих, беше да грабна ключодържателя си от туалетката и да разгледам ключовете, изненаден, че Сейди не се беше сетила да ги използва, за да стимулира паметта ми. Но тя, разбира се, не можеше да мисли за всичко. Ключовете бяха точно 12. Нямах представа за къде са повечето, макар да бях почти сигурен, че един отваря входната врата на моята къща. Сабатус ли беше? Не бях съвсем сигурен за името. На връзката имаше и един по-малък ключ. Върху него бяха отпечатани букви и цифри. Буквите, ПЗ, трябва да бяха инициалите на банката, а цифрите, 775, номерът на наетия сейф. Но коя беше банката? Първа заемна? Това звучеше банкерски, но не беше вярно. После в паметта ми изплува чекова книжка, подвързана с фалшива крокодилска кожа. Видях се как я разгръщам. Това се оказа изненадващо лесно. Върху чековете вътре беше отпечатано името, което ползвах в земята на миналото и последният ми адрес там. Западна улица ни или номер 214, апартамент 1, Далас, Тексас. Помислих си, тъкмо там откраднаха колата ми. Помислих също, Озуалт. Името на убиеца е Зайка Озуалт. Не, разбира се, че не. Той беше човек, не анимационен герой. Но бях близо. Идвам за теб, господин Зайк, казах на глас. Още не съм се отказал. 3. Телефонът звънна малко преди 9:30. Сейди се беше прибрала безпроблемно. Не ти ли хрумна нещо междувременно? Знам, че съм ужасно досадна. Не, нищо. А ти по никакъв начин не си досадна, освен това, ако зависеше от мен, тя по никакъв начин нямаше да се доближи за Зайка Озуалт, нито пък до жена му и дъщеря му, чието имена може и да бяха Мери и Ейприл. Преди се шегуваше за негъра президент, нали? Аз се усмихнах. Само почакай. Сама ще видиш. 4. 18.11.1963 г. понеделник. Сестрите от Дво, едната възрастна и внушителна, другата млада и хубавка, пристигнаха точно в 9 сутринта и се хванаха на работа. Когато по-възрастната реши, че достатъчно съм се мръщил, мрънкал и гримасничил, тя ми връчи хартиено пликче с две таблетки в него. За болката. Аз всъщност не мисля. Изпийте ги, разпореди се тя. Не беше многословна. Безплатни са. Аз ги пъхнах в устата си и ги избутах настрани към бузата. Успях да отпия вода без да ги глътна, а после казах, че отивам до туалетната. Там ги изплюх. Когато се върнах в кухнята, по-възрастната сестра обобщи ситуацията. Добър напредък. Но не прекалявайте. В никакъв случай. Хванаха ли ги? Моля, какво? Задниците, дето ви подредиха така. Още не. Правите ли нещо, което не би трябвало да правите? Аз и се усмихнах с най-широката си усмивка, за която Кристи казваше, че ми придава вид на надрусен телевизионен водещ. Не помня. 5. За обяд доктор Елертън донесе огромни сандвичи с роздобив, хрупкави картофки, удавени в мазнина и обещаните млечни шейкове. Аз изядох каквото можах, което се оказа доста. Постепенно си връщах апетита. Майк се опита да предложи още едно благотворително представление, каза докторът. Този път в твоя полза, но разумът надделя. Хората в такова малко градче не могат да отделят кой знае колко повече. Той запали цигара, пусна кибритената клечка в пепелника на масата и вдъхна с видимо удоволствие. Някакъв шанс полицията да открие типовете, дето ти свиха тоя номер? Какво казват? Нищо и се съмнявам да ги намерят. Те ми опразниха портфейла, задигнаха ми колата и изчезнаха. А ти какво изобщо си правил в онази част на Далас? Не е най-представителната част на града. Ами, оказва се, че съм живеел там. Не помня, сигурно съм посещавал някого. Почиваш ли си достатъчно? Не си натоварваш коляното прекалено? Не, обаче скоро се канех сериозно да го натоваря. Още ли имаш внезапни пристъпи на сънливост? И там има сериозно подобрение. Чудесно. Ами тогава. Телефонът звънна. Това трябва да е Сейди, казах му. Обажда се по време на обедната си почивка. Аз и без това трябва да изчезвам. Радвам се, че си почнал да трупаш килограми, Джордж. Поздрави я твоята красавица от мен. Направих го. Тя ме попита дали съм се сетил нещо съществено.
По заобиколния начин на изразяване разбрах, че се обажда от канцеларията на училището и ще трябва да плати извънградския разговор на госпожа Колрич. А телефонистката на Денолмската гимназия имаше извънредно остър слух. Казах и, че нищо не съм се сетил и се каня да поспя с надеждата нещо да се появи, когато се събудя. Добавих, че я обичам, приятно беше да й кажа поне нещо, което беше вярно, попитах как е Дик, пожелах и приятен следобед и затворих. Обаче не си легнах да спя. Взех си куфърчето, качих се в колата и отидох до центъра на града. С цялото си сърце се надявах да намеря нещо, което да прибера в куфърчето на връщане. 6. Карах бавно и внимателно, но докато вляза в първа земеделска банка и представя своя ключ от сейфа, коляното вече ме болеше доста силно. Моят банкер излезе от канцеларията си да ме посрещне и името му изникна в паметта ми веднага – Ричард Линк. Очите му се разшириха тревожно, като видя как куцам. «Какво ви се е случило, господин Амбърсън?» «Автомобилна катастрофа», отговорих, като се надявах да е пропуснал или забравил записката в криминалната хроника на сутрешни вести. Аз лично не я бях виждал, но знаех за нея. Господин Джордж Амбърсън от Джоуди, пребит и обран, открит без съзнание, откаран в болница Паркланд. Вече съм много по-добре. Радвам се да го чуя. Помещението с сейфовете беше в подземието. Справих се с стълбите чрез серия подскоци. Ние завъртяхме двата ключа и Линк пренесе кутията в една от кабинките. Остави я на тесния плот и посочи бутона на стената. Когато приключите, звъннете и Мелвин ще ви помогне. Благодарих му и, когато той си тръгна, дръпнах завесата на входа на кабинката. Кутията беше отключена, но затворена. Докато се взирах в нея, сърцето ми запрепуска. Бъдещето на Джон Кенеди беше вътре. Отворих я. Най-отгоре имаше пачка банкноти и разни дреболи от жилището на улица Нили, включително чековата книжка на Първа земеделска банка. Под тях имаше чернован роман, чието листи бяха прихванати с ластици. На първата страница беше напечатано заглавието – «Убийствено място». Липсваше името на автора, но това произведение беше мое. Под ръкописа имаше синя тетрадка – думите на Ал. Аз я взех в ръце, изпълнен с ужасното предчувствие, че страниците й ще се окажат съвсем празни. Човекът с жълтата карта ги е изтрил. Моля те, не. Разгърнах я. От първата страница ме погледна фотографирано лице. Тясно, не особено красиво лице. Устните, извити в усмивка, която познавах много добре, нима не я бях виждал със собствените си очи. Беше усмивка, която казваше: «Аз съм наясно какво се случва, а ти си нямаш никаква идея, идиот такъв». Ли Харви Озуалт. Нещастникът, който щеше да промени света. 7. Спомените ме заляха като порой, докато седях задъхан в кабината. Айви Розет на улица Мерседес. Фамилно име Темплтън. Като Нал. Момичетата, скачащи на въже, моят старец кара подводницата. Тихия майк, светия майк от сателитна електроника. Джордж Деморен Шилд, който си разкъсва ризата като супермен. Били Джеймс Харгис и генерал Едуин Уокър. Марина Озуалт, красивата заложница на убиеца, застанала на моя прак на улица Нили 214. Моля, извинява, вие виждали мой спруг? Тексаското училищно книгохранилище. Шестият етаж, югоизточният прозорец. Онзи, с най-добър изглед към площад Дейли и улица Елм, където тя завиваше към тройния подлез. Целият се разтреперих. Кръстосах ръце пред гърдите си и впих пръсти в раменете си. Това причини болка на лявата, счупена с парче ловна тръба, увита в филц, но аз нямах нищо против. Дори се зарадвах. Болката ме свързваше с реалния свят. Когато треморът най-после приключи, аз натиках недовършения роман, безценната синя тетрадка и всичко останало в куфърчето си. Протегнах се за бутона, за да повикам Мелвин, после за всеки случай проверих чак в дъното на кутията. Там намерих още два предмета. Ефтината венчална халка, която бях купил, за да съм по-убедителен пред тихия майк в магазина за електроника и бебешката дрънкалка, принадлежала на дъщеричката на Озуалт Джун, не Ейприл. Дрънкалката прибрах в куфърчето, халката в джоба на панталона си. Щях да я изхвърля на път към вкъщи. Когато му дойдеше времето, Сейди щеше да получи много по-хубав пръстен. 8. Почукване по стъкло, последвано от глас. Наред. Господине, добре ли сте? Отворих очи, без да знам къде съм. Погледнах наляво и видях униформен полицай,
който чукаше по стъклото на моя шевролет. Тогава се сетих. Докато карах към Идън Фалоус, изморен, възторжен и ужасен едновременно, внезапно бях обзет от онова чувство, че всеки момент ще заспя. Веднага отбих в едно удобно място за паркиране. Това се беше случило около 2 часа. Ако съдех по скосените лъчи на слънцето, вече трябва да беше към 4. Свалих стъклото, по което той чукаше. Простете, офицер. Изведнъж станах много сънлив и реших, че ще е най-безопасно да паркирам. Той кимна. Ясно. Така става като си пийне човек. Колко обърна, преди да се качиш в колата? Не съм пил. Преди няколко месеца преживях мозъчна травма, при това завъртях глава, за да му покажа мястото, където косата ми още не беше израснала. Той сякаш ми повярва, но все пак ме накара да му дъхна. Това се оказа достатъчно да го убеди. Дай да ти видя документите. Аз му показах тексаската си шофьорска книжка. Нали не се каниш да караш чак до Джоуди? Не, само до Северен Далас. Настанен съм в рехабилитационен център там, Идън Фалоус. Потях се и се надявах, че ако го е забелязал, ще го отдаде на факта, че досега бях спал в затворена кола в един топъл ноемврийски ден. Надявах се също, от душа и сърце, да не ме попита какво имам в куфърчето. През 11-та бих могъл да откажа да бъда претърсен без основателна причина. Та аз дори не бях спрял на платен паркинг. През 63-та обаче, полицаят можеше директно да почне да рови. Нямаше да намери наркотици, но щеше да открие доста пари в брой, ръкопис с думата убийствено в заглавието и тетрадка, пълна с налудничави писания за Кенеди и Далас. Дали щях да бъда отведен в най-близкия участък за разпит или направо в Паркланд за психиатрична оценка? Папата католик ли е? Той остана там за момент, едър и зачервен, типично ченге, сякаш извадено от илюстрациите на Норман Рокуел. След това ми върна шофьорската книжка. Добре, господин Амбърсън. Връщайте се в онзи център и ви съветвам да не излизате повече днес. Изглеждате изтощен, въпреки дрямката. Точно това смятам да направя. Докато се отдалечавах, го виждах в огледалото как ме наблюдава. Изплаших се, че пак ще заспя, преди да съм излязъл от полезрението му. Този път нямаше да има никакво предчувствие, просто щях да се кача на тротуара и да прегазя няколко пешеходци, преди да се забия в витрината на някой магазин за мебели. Когато накрая паркирах пред моето малко жилище с рампата, водеща към входната врата, главата ме болеше, очите ми сълзяха, коляното ми пулсираше, но спомените ми за Озуалд бяха все така ясни. Метнах куфърчето на кухненската маса и се обадих на Сейди. Позваних, когато се прибрах от училище, но те нямаше, каза тя. Притесних се. Бях у съседа, господин Кенопенски. Играхме крибич, тези лъжи бяха нужни. Не трябваше да го забравям. И трябваше да ги казвам без засечка, защото тя ме познаваше отлично. Това е чудесно, каза тя, а после без пауза и без дори да промени интонацията, продължи. Как се казва той? Как е името на онзи мъж? Ли Озуалд. За малко да го кажа на глас. Аз още не знам. Но се поколеба. Чухте. Очаквах, че сега тя ще ме обвини в лъжа и болезнено сграбчих слушалката. Този път за малко да се сетиш, нали? Има нещо такова, съгласих се аз предпазливо. Поговорихме още 15 минути и аз през цялото време наблюдавах куфърчето, в което бяха записките на Ал. Тя каза да й се обадя по-късно вечерта. Аз обещах да го направя. 9. Реших да отворя тетрадката едва след телевизионното предаване на Хънтли Бринкли. Не мислех, че от това ще има особена полза. Последните записки на Ал бяха непълни и набързо надраскани. Той не беше очаквала, че мисията Озуалд ще се проточи толкова дълго. Същото се отнасяше и за мен. Да докопам противния малък нещастник беше като да пътувам по път, осеян с нападали клони. В крайна сметка миналото можеше да успее да се защити срещу промяната. Но аз бях успял да спра Данинг. Това беше обнадеждаващо. Имах бегли зачатъци на план, който можеше да ми позволи да спра Озуалд без да свърша в затвора или на електрическия стол в Хънтсвил. Имах си отлични причини да искам да остана жив. Най-добрата от тях в момента беше в Джоуди и вероятно подсилваше Дик Симънс с пилешка супа. Минах методично през пригодения си за инвалиди апартамент и събрах вещите си. Освен старата пишеща машина, не исках да оставя никаква следа от Джордж Амбърсън след себе си. Надявах се,
че няма да ми се наложи да напусна жилището преди сряда, но ако Сейди кажеше, че Дик е по-добре и тя се кани да се върне вторник вечерта, щеше да се наложи да ускоря нещата. И тогава къде щях да седя на, докато успея да си свърша работата? Отличен въпрос. Фанфарен звън оповести началото на новините. Чет Хънтли се появи на екрана. След като прекара почивните дни в Флорида, където присъства на изпитателно изстрелване на бойната ракета Поларис и посети болния си баща, президентът Кенеди прекара много натоварен понеделник, като изнесе 5 речи за 9 часа. На екрана президентският хеликоптер се приземи пред приветстващата го тълпа. В следващия кадър Кенеди приближи чакащите иззад временна бариера, като приглаждаше разпиляната си коса с едната ръка и вратовръзката с другата. Той взе доста преднина пред съпровождащите го агенти от тайните служби, които трябваше да подтичват, за да го настигнат. С изумление наблюдавах как той се промуши през един отвор в бариерата и навлезе сред хората, като стискаше ръцете им наред. Агентите изглеждаха ужасени и се втурнаха след него. Това се случи в Тампа, продължи Хънтли, където Кенеди продължи да здрависва чакащите още 10 минути. Това тревожи хората, чиято работа е да се грижат за неговата безопасност, но виждате, че тълпата е доволна. Както и той, Дейвид, при цялата си предполагаема отчужденост, президентът изглежда се наслаждава на тази част от политическите си задължения. На екрана Кенеди вече се придвижваше към лимузината си, все така стискащ ръце и от време на време приемащ прегръдка от някоя дама. Колата беше с свален гюрук, точно в каквато щеше да пътува от летището в Далас към срещата си с Куршуман Озуалт. Може би беше същата кола. За момент размазаната черно-бяла картина показа познато лице и аз наблюдавах как президента на Съединените щати стиска ръката на бившия ми букмейкър от Тампа. Нямаше как да съм сигурен дали Рот имаше право за сифилиса или това беше само слух, но Едуардо Гутиерес изглеждаше доста отслабнал, с оредяваща коса и объркан поглед, сякаш не беше сигурен къде е или дори кой е. Точно като антуража на Кенеди, мъжете около Гутиерес носеха издути сака, въпреки жегата. Зърнах го само за момент и после картината се промени, като показа Кенеди, отдалечаващ се в откритата си кола, която не му осигуряваше никаква защита и все още махащ на множеството с широка усмивка. На екранът пак се появи изсеченото лице на Хънтли, на което се беше появила предпазлива усмивка. Денят имаше и своя забавен момент, Дейвид. Докато президентът влизаше в залата, където го очакваха членовете на търговската камара на Тампа, за да чуят речта му. Ами, виж сам. Обратно към записа. Навлизане Кенеди махаше на правостоящите. В същия момент възрастен господин с тиролска шапка и къси панталони с презрамки засвири поздрав за главнокомандващия звезда на огромен акордеон. Президентът се закова на място и вдигна ръцете сякаш казваше, а стига бе. За първи път го виждах, както бях успял да видя Озуалт, като напълно реална личност. Това комично обръщане към мъжа и вдигнатите му ръце говореха за нещо още по-чудесно от баналното чувство за хумор. Той умееше да оценява абсурдното в живота. Звезда поздрав за главнокомандващия, официалният химн на американския президент, изпълняван при официални поводи. Б. П. Р. Дейвид Бринкли също се усмихваше. Ако Кенеди бъде избран за втори мандат, може би ще покани този господин да свири на бала за встъпването му в длъжност. Тогава той може да го поздрави с бирената полка вместо с официалния химн. Междувременно в Женева. Угасих телевизора, седнах на дивана и отворих тетрадката на Ал. Докато прелиствах последните страници, все си представях комичната ситуация с президента и широката му усмивка. Той имаше чувство за хумор и усет за абсурдното, неща, които липсваха на мъжа на шестия етаж на книгохранилището. Озуалт беше доказал многократно, че човек като него няма работа да променя историята. 10. Бях неприятно изненадан да открия, че 5 от последните 6 страници в тетрадката на Ал описват действията на Ли в Нью-Орлинс и неговите неуспешни опити да стигне в Куба през Мексико. Само последната страница беше посветена на дните преди атентата, при това описанието беше повърхностно. Ал вероятно знаеше всички факти наизуст и беше решил, че ако не пипна Озуалт преди третата седмица на ноември, вече ще е твърде късно. 03.10.63 О се връща в Тексас. Той и Марина кажи речи разделени. Тя в къщата на Рут Пейн, О се появява през почивните дни.
Рут намира работа за ОФ книгохранилището чрез съсед Билъл Фрейзър. Рут нарича О приятен младеж. 18.10.63. О навършва 24. Рут и Марина организират парти. О им благодари. Плаче. 20.10.63. Ражда се втората дъщеря, Одри Рейчел. Рут води Марина в болница Паркланд, докато О е на работа. Карабината скрита в гаража на Пейн, увита в одеяло. Ой посещаван често от ФБР агент Холсти. Това подсилва параноята му. 21.11.63. О отива в дома на Пейн. Моли Марина да се съберат. Ма отказва. Това прелива чашата на О. 22.11.63. О оставя всичките си пари на туалетката за Марина. Също халката си. Отива от Ервинг до книгохранилището с Билъл Фрейзър. Носи пакет, увит в кафява хартия. Билъл го пита какво е. О казва, че е корниз за новото му жилище. Вероятно е карабината, разглобена. Билъл паркира на обществен паркинг, две пресечки от книгохранилището. 3 минути пеша. 11.50. О подрежда снайперското гнездо в ъгъл на шестия етаж. Ползва кашони да се скрие от работниците в другия край на етажа, слагащи нов паркет. Обете. Няма никой, той остава сам. Всички се оглеждат за президента. 11.55. О сглобява и зарежда карабината. 12.29. Кортежът пристига на площад Дейли. 12.30. О стреля 3 пъти. Третият изстрел убива ДЖ. Ф. К. Информацията, която ми беше най-нужна, в кой пансион се беше настанил Озуалт, не беше включена в записките на Ал. Едва се удържах да не захвърля тетрадката през стаята. Вместо това станах, облякох си сакото и излязох отвън. Почти се беше стъмнило, но луната се беше показала, 3/4 пълна. На нейната светлина видях господин Кен Опенски, свит в своята инвалидна количка. Моторолата пак беше в скута му. Слязох по рампата и докоцуках до него. Господин Кей, всичко наред ли е? За момент той не ми отговори, нито помръдна и аз реших, че е мъртъв. После вдигна глава и се усмихна. Слушам музика, синко. Нощем по кеймат пускат суинг, а това ме връща доста назад. В доброто старо време бях истински вихър на танците, макар че, като ме гледаш сега, едва ли ще ми повярваш. Ама си я бива луната, а? Биваше си я и още как. Ние погледахме луната безмълвно за малко и аз се замислих за това, което трябваше да свърша. Вярно, не знаех къде ще бъде ли и тази вечер, но знаех къде е карабината, в гаража на Рут Пейн, увита в одеяло. Ами ако отидех да я взема, може дори да не се наложи да разбивам вратата. Това беше земята на миналото, където хората в предградията рядко заключваха къщите си, да не говорим за гаражите. Да, обаче ако Ал беше сгрешил, все пак, беше сгрешил за мястото, където ли беше скрил пушката при опита срещу Локър. А дори и да беше в гаража. За какво си се замислил, синко? Попита господин Кен Опенски. Изглеждаш тревожен. Надявам се нямате проблеми с твоята дама. Не, поне още не. Може ли да се посъветвам с вас? Разбира се. Раздаването на съвети е единственото, за което стават старите глупаци, когато вече за нищо друго не ги бива. Да речем, че знаете, че някой ще извърши нещо лошо. Че е абсолютно решен да го направи. Ако попречите на такъв човек, да речем, разубедите го, мислите ли, че той ще опита отново или моментът отминава веднъж завинаги? Трудно е да се каже. Да не мислиш, че онзи, дето е оставил белега на твоето момиче, може да се върне, да довърши работата? Нещо такова. Побъркан тип, това не беше въпрос. Да. Хората, дето са всичкия си, вземат от дума, обобщи господин Кен Опенски. Побърканите типове почти никога. Често съм го виждал в старите дни, преди електриката и телефоните. Предупреждаваш ги, те се връщат. Хвърляш им един хубав бой, те нападат от засада, първо теб, после човека, когато са взели на мушка. Тикваш ги в дрънголника, те си седят и чакат да излязат. Най-доброто, което можеш да направиш с побърканите типове, е да ги пратиш на топло за дълго време или да ги убиеш. И аз така мисля. Не му позволявай да се върне и да довърши каквото е започнал. Ако наистина те е грижа за нея, значи на теб се пада тази отговорност. Това беше вярно, нищо, че Клейтън вече не представляваше проблем. Върнах се в малкия си апартамент, направих си силно черно кафе и седнах с бележник пред мен.
планът ми беше придобил малко по-ясен вид и исках да почна да изглаждам подробностите. Вместо това първо драсках безсмислици, а после заспах. Когато се събудих беше почти полунощ и бузата ме болеше, където я бяха подпрял върху карирана мушама на кухненската маса. Погледнах какво има на бележника. Не знам дали го бях нарисувал преди да заспя или се бях събудил, колкото да го надраскам и не си спомнях. Беше оръжие. Не карабината Манли Херкаркано, а револвер. Моят револвер. Онзи, който бях хвърлил под стъпалата на верандата на улица Нили. Сигурно още беше там. Надявах се да е там. Защото щях да се нуждая от него. 11.19.1963 г. вторник. Сутринта Сейди се обади да каже, че Дик е малко по-добре, но тя ще го накара да си остане вкъщи утре. Иначе ще се опита да отиде на работа без да е готов и пак ще се влуши. Обаче аз ще си приготвя багажа преди училище утре сутрин и ще тръгна към Далас веднага след края на 6-тия час. 6-тият час приключваше в 1:10. Това означаваше, че ще трябва да напусна Иден Фалоус не по-късно от 4 часа след обед на следващия ден. Само да знаех къде да седя наслед като си тръгна. Нямам търпение да те видя. Звучиш необичайно, някак сковано. Пак ли те мъчи главоболието? Нищо сериозно, отговорих и беше вярно. Върви да легнеш и си сложи влажна кърпа на очите. Така ще направя, нямах никакво намерение да го правя. А ти измисли ли нещо? В интерес на истината, бях измислил доста. Реших, че да отнема пушката на Ли не беше достатъчно. Да го застрелям в дома на Пейн също беше лоша идея. Не само защото вероятно щяха да ме заловят, но и защото в онази къща щеше да има 4 деца. Ако знаех, че Ли ще пътува с автобуса, можех да опитам да го засека на път от спирката, но той щеше да пътува с Бюлъл Фрейзър, съседът, който му беше намерил работа по молба на Рут Пейн. Не, още не. Ще се сетиш, сигурна съм, само почакай и ще видиш. 12. Докато карах към улица Нили все така бавно, но с нарастваща увереност, се чудех какво ще правя, ако апартаментът на първия етаж се окаже вече зает. Сигурно щях да купя нов пистолет. Обаче аз си исках моя 38 ми калибър, даже и само заради факта, че в дери същият тип револвер ми беше свършил отлична работа. Според телевизионния водещ Франк Блеър, Кенеди се беше прехвърлил в Майами, където е бил приветстван от огромно множество кубинци. Някои държали плакати, провъзгласяващи да живее ДЖ. Ф. К. А други били опънали дълъг надпис «Кенеди е предател на нашата кауза». Ако нищо не се променеше, на него му оставаха 72 часа живот. Озуалт, на когото му оставаше да живее само малко повече, сигурно в момента пренасяше кашони с книги в товарния асансьор на книгохранилището или може би пиеше кафе в стаята за почивка. Можеше да успея да го хвана там, просто да се доближа и да го гръмна, но веднага щяха да ме пипнат и да ме повалят. Ако имах късмет, след като съм успял да го убия. Ако не, преди това. Така или иначе, при следващата ми среща с Сейди Данхил щеше да ни дели преграда от армирано стъкло. Ако трябваше да се предам, за да спра Озуалт, да се жертвам, както обикновено става с героите, вероятно можех да го направя. Но не ми се щеше да свършва така. Исках си моята Сейди и си исках кекса. На моравата пред улица Нили номер 214 имаше ново преносимо барбекю, а на верандата имаше люлеещ се стол, но шторите бяха спуснати и отпред не се виждаше паркирана кола. Аз излязох от колата, казах си, че дързостта е хубаво нещо и изкачих стъпалата. Застанах там, където Марина беше стояла на 10 април, когато ме беше посетила и почуках на вратата, както тя беше почукала. Ако някой отвореше, щях да кажа, че името ми е Франк Андерсън и съм пътуващ търговец, предлагащ енциклопедия Британика. Бях твърде възрастен да предлагам абонамент за списания. Ако домакинята проявеше интерес, щях да обещая да се върна на следващия ден с мострите си. Никой не отвори. Може би в това семейство и домакинята ходеше на работа. Или беше на гости на съседка. А може би беше в спалнята, която доскоро беше моя, и си отспиваше с тежък махмурлук. На мен ми беше все тая. Наоколо беше тихо и безлюдно, само това беше от значение. Дори госпожа Алберта Хитчисън, въоръженият с бастун квартален часовой, не се виждаше никъде.
Слязох от верандата по своя обичаен подскачащ маниер, тръгнах надолу по пътеката, обърнах се, сякаш бях забравил нещо и надникнах под стъпалата. Револверът си беше на мястото, полузаровен в сухи листа, от които се подаваше късото му дуло. Застанах на едно коляно, грабнах го и го пуснах в джоба на сакото си. Огледах се и не видях някой да ме наблюдава. Върнах се при колата, сложих пистолета в жабката и потеглих. 13. Вместо да се върна в Иден Фалоус, аз отидох в центъра на Далас, като пътюм спрях в един магазин за спортни стоки, за да купя комплект за почистване на револвер и нови патрони. Последното, което ми трябваше, беше оръжието да ми гръмне в лицето. Следващата ми спирка беше хотел Адолфъс. Портиерът ми каза, че нямат никакви свободни стаи до следващата седмица. Всеки хотел в града беше препълнен заради посещението на президента, но срещу бакшиш от $1 ми позволи да оставя колата на паркинга на хотела. Обаче най-късно до 4 след обед. Тогава се очаква да почне навалицата. Вече беше станал обед. До площад Дейли имаше само 3 или 4 пресечки, но на мен ми отне доста време да стигна до там. И главоболието ми се беше влошило, независимо от обезболяващите прахчета. Тексаските шофьори използват клаксоните си щедро и всеки пронизителен залп се забиваше в мозъка ми. Често си почивах, като се подпирах на стените и стоях на здравия си крак като щъркел. Един таксиметров шофьор с изключен брояч ме попита дали съм добре. Уверих го, че съм. Това беше лъжа. Бях разстроен и недоволен. Съдбата на света не би трябвало да лежи на плещите на мъж с прецакано коляно. Накрая с облегчение се отпуснах на същата пейка, на която бях седял през 60-та, само дни след пристигането си в Далас. Брястът, който ми беше правил сянка тогава, сега потракваше с голи клони. Аз протегнах болния си крак, въздъхнах доволно и обърнах вниманието си към грозната тухлена сграда на книгохранилището. Прозорците обърнати към улиците Хюстън и Елм блестяха на хладните следобедни слънчеви лъчи. Ние знаем една тайна, казваха те. Ще станем известни. Особено онзи в югоизточния ъгъл на шестия етаж. Ние ще бъдем известни и ти не можеш да ни попречиш. Някакво усещане за тъпа заплаха обграждаше сградата. И дали само аз го забелязвах? Видях, че доста хора прекосяват улицата, когато минават по край сградата, и реших, че не съм само аз. Ли беше вътре в сградата в момента и бях сигурен, че си мисли същите неща, които се въртяха и в моята глава. Мога ли да го направя? Ще го направя ли? Това ли е съдбата ми? Вече не Робърт е твоят брат, помислих си. Сега аз съм ти брат, Ли. Брат по оръжие. Само дето ти не го знаеш. Иззад книгохранилището се разнесе свирка на локомотив от железопътното депо. Ято гълъби излетяха стреснати. Първо завиха над табелата на Херц, поставена на покрива на книгохранилището, а после се отдалечиха към Форт Уърт. Ако го убиех преди 22-ри, Кенеди щеше да бъде спасен, но аз почти със сигурност щях да се окажа в затвора или в психиатрична болница за 20-30 години. Но, ако го убиех на 22-ри, може би докато си сглобява карабината, да чакам до толкова късен момент щеше да е ужасен риск и аз бях направил всичко възможно да го избегна, но вече си мислех, че е не само възможно, а вероятно единственият ми останал шанс. Щеше да е по-добре ако има кой да ми помага, но освен Сейди нямаше никой друг, а аз не исках да я намесвам. Даже ако това означаваше, осъзнах мрачно, че Кенеди ще умре или аз ще отида в затвора. Тя беше пострадала достатъчно. Бавно тръгнах по обратния път към хотела, за да си прибера колата. Хвърлих един последен поглед през рамо към книгохранилището. То също ме наблюдаваше. Изобщо не се съмнявах. И, разбира се, че всичко щеше да свърши там, бил съм глупак да си мисля противното. Обстоятелствата ме бяха подкарвали към тухлената грамада, както крава по тесния улей на кланицата. 14. 20.11.1963 г. сряда. Събудих се при зори с разтоптяно сърце от някакъв сън, който не можех да си спомня. Тя знае. Знае какво? Че я лъжеш, че премълчаваш нещата, които си се сетил. Не, гласът ми звучеше пресипнал от съня. Да. Нарочно ти каза, че тръгва след шестия час, за да не решиш да изчезнеш по-рано. Иска да те изненада, когато се появи. Кой знае, може би вече е тръгнала насам. Ще се появи тъкмо по средата на сутрешната ти физиотерапия. Не ми се щеше да го повярвам, но изглеждаше някак очевидно.
И така, къде щях да отида? Докато седях в леглото си онази сряда, сред бледата светлината на утрото, отговорът на този въпрос също ми се стори очевиден. Сякаш през цялото време се беше спотайвал в подсъзнанието ми. Миналото резонира ехти. Но преди това трябваше да свърша още нещо с помощта на вярната си пишеща машина. Нещо неприятно. 15. 20 ноември 1963. Скъпа Сейди, от известно време те лъжа и мисля, че ти го подозираш. Мисля, че се каниш да се появиш по-рано днес. Затова няма да ме видиш отново, преди посещението на президента в Далас в други ден. Ако всичко мине, както се надявам, двамата с теб ни чака дълъг и щастлив живот на ново място. На теб всичко ще ти се струва странно отначало, но ще свикнеш. Аз ще ти помогна. Обичам те и затова не мога да ти позволя да участваш. Моля те, вярвай ми, моля те, бъди търпелива и моля те, не се изненадвай, когато прочетеш името ми и видиш снимката ми във вестниците. Ако всичко мине по план, това вероятно ще се случи. Най-важното от всичко, не се опитвай да ме намериш. С цялата ми любов, Джейк, пепе, най-добре изгори тази бележка. 16. Натоварих целия живот на Джордж Амбърсън в багажника на крилатия Шевролет, закачих бележката за физиотерапевта на вратата и подкарах колата, натежал от носталгия. Оказа се, че се еди тръгнала от Джоуди дори по-рано, отколкото бях предположил, още преди изгрев. Аз напуснах Hidden Fallows в 9. Тя паркирала Брънбъра там в 9:15. Прочела бележката, с която отменям терапевтичната си процедура и си отключила с ключа, който и бях дал. Подпрян на пишещата машина, открила плик надписан за нея. Отворила го, прочела писмото, седнала на дивана пред изключения телевизор и се разплакала. Още плачела, когато се появил терапевтът, но била изгорила бележката, както я бях помолил. 17. Улица Мерседес беше почти напълно тиха под облачното небе. Момичетата, скачащи на въже, не се виждаха никъде, сигурно бяха на училище и слушаха внимателно учителя, който им разказваше за предстоящото посещение на президента, но табелата "Дава се под наем" пак беше затъкната на парапета на верандата, както и очаквах. На табелата беше написан телефонен номер. Аз продължих с колата до паркинга в края на улицата, паркирах пред товарната рампа на Монтгомери Уорд и се обадих от близката кабинка. Не се и съмнявах, че мъжът, който отговори с кратко "Ало, тук е Мерит", беше същият, от когото Ли и Марина бяха наели къщата на номер 2703. Все едно виждах шапката му с Тетсън и контешките му бродирани ботуши. Казах му какво искам и той ми се изсмя. "Не я давам под наем за седмица. Това си е солидна къща, друже." "Къщата е истинска кучина", отговорих му. "Влизал съм вътре, знам от опит." "А, я чакай малко сега." "Не, ти почакай. Ще ти платя $50 за тая дупка само за уикенда. Това е почти цял месечен найм, а в понеделник пак можеш да си закачиш табелата отпред." "И защо ти е да?" "Защото заради Кенеди всеки хотел в Далас и Форт Уърт е претъпкан. Аз идвам от доста далече да видя президента и нямам намерение да лагерувам на открито до тогава." Чух штракването на запалка, докато Мерит обмисляше идеята. "Времето си тече", подканих го. "Тик-так. Как ти е името, друже?" "Джордж Амбърсън." Почти бях решил просто да си отключа и да ползвам къщата без разрешение, обаче последното, което ми трябваше, беше посещение от полицията. Не вярвах съседите, които понякога взривяваха пилете на по-големите празници, да се вълнуват от нечие незаконно настаняване, но беше по-добре да не рискувам. Вече не просто оглеждах кулата от карти, сега направо живеех в нея. "Ще бъда там до половин час, 45 минути. Аз ще те чакам вътре, имам си ключ." Кратка пауза. "Че откъде?" "Нямах намерение да издавам Айви, нищо че тя се беше върнала в Мозел." "От Ли? Ли Озуалт. Той ми го беше дал да му поливам цветята. Оня дребен нещастник е имал цветя." Аз затворих и се върнах с колата на номер 2703. Временният ми хазаин, вероятно подтикван от любопитство, пристигна със своя Крайслер само 15 минути по-късно. Носеше и шапката и контешките ботуши. Аз седях в дневната и слушах призрачните препирни на предишните обитатели. Те имаха доста неща за казване. Мерит искаше да ме разпитва за Озуалт. Наистина ли бил проклет комунист? Аз отговорих отрицателно. Казах му,
че ли е добро луизианско момче, дето работи на място с отличен изглед към президентския кортеж в петък. Казах, че се надявам да ме пусне да гледам заедно с него. Шибаният Кенеди. Почти извика Мерит. Значи, той със сигурност е комунист. Някой трябва да го гръмне, кучия му син, та да се свърши. Хубав ти ден, казах му аз и отворих входната врата. Той тръгна, но никак не беше доволен. Беше свикнал наймателите му да се гърчат пред него. Обърна се към мен от напуканата циментова пътека пред къщата. Гледай да оставиш къщата в същото добро състояние, в което я заварваш. Аз огледах дневната с нейния прогнил мокет, напукана мазилка и единствен счупен футюйл. Нямаш грижи, уверих го. Седнах и се опитах пак да намеря призрачните гласове, Ли и Марина, Маргерит и Деморен Шилд. Вместо това потънах в един от внезапните си пристъпи на сънливост. Когато се събудих, помислих, че припяващите гласове, които чувах, са част от избледняващ сън. Чарли Чаплин отиде във Франция, да гледа как танцуват мадамите. Отворих очи, но гласовете не изчезнаха. Отидох до прозореца и погледнах навън. Момичетата бяха малко по-високи, но бяха същите, страховитото трио. Лицето на средното момиче беше покрито с пъпки, макар да изглеждаше сякаш и остават поне 3-4 години до пубертета. Може би беше шарка? Да живее капитанът! Да живее кралицата! Измърморих аз и отидох в банята да си наплискам лицето. Водата, която кранът изплю, беше ръждива, но достатъчно хладна да ме доразбуди. Бях заменил счупения си часовник с ефтин таймекс и видях, че часът е 2:30. Не бях гладен, но трябваше да ям нещо, затова отидох до барбекюто на господин Ли. Навръщане спрях пред една аптека и си купих нова опаковка прахчета за главоболие. Купих си също няколко романа на Джон Макдоналд. Момичетата бяха изчезнали. Улица Мерседес, обикновено изпълнена с глъчка, беше необичайно тиха. Като в театър, преди завесата да се вдигне за последното действие на пиесата, помислих си аз. Седнах да ям, но макар ребрата да бяха сочни и крехки, накрая изхвърлих повечето. 18. Опитах да спя в голямата спалня, но там призраците на Ли и Марина бяха прекалено плътни. Малко преди полунощ се преместих в по-малката стая. Пастелните момичета на Розет Темплтън още си стояха по стените и техните еднакви пуловери, явно горско-зелено е бил любимият цвят на Розет, и големи черни обувки ми се сториха някак успокояващи. Помислих си, че тези нарисувани момичета биха накарали Сейди да се усмихне, особено онази с короната на Мис Америка. Обичам те, миличка, казах и заспах. 19. 21.11.1963 г. четвъртък. Нямах желание да закусвам, както не бях гладен и предната вечер, но до 11 сутринта вече отчаяно се нуждаех от кафе. Поне няколко литра. Грабнах една от купените вчера книги, казваше се Затръшни голямата врата, и отидох в закусвалня Щастливото яйце на магистрала Брадък. Телевизорът зад тезгяха беше пуснат и гледах поредния репортаж за предстоящата поява на Кенеди в Сан-Антонио, където щяха да го приветстват Линдън и Лейди Бърт Джонсън. Освен това към тях щяха да се присъединят губернаторът Джон Конали и съпругата му, Нели. На фона на кадри, показващи как Кенеди и жена му прекосяват пистата на военновъздушната база Андрюс във Вашингтон, за да се качат на синьо-белия президентски самолет, репортерка, която звучеше сякаш всеки момент ще се напишка от вълнение, описваше новата смекчена прическа на Джаки, допълнена с елегантна черна барета. Тя също възпяваше елегантната линия на нейната рокля от 2 части с колан, дело на любимия дизайнер на Джаки, Олег Касини. Той може да беше любимият и дизайнер, но аз знаех, че госпожа Кенеди е приготвила и друг туалет в багажа си, този път на Коко Шанел. Беше розов вълнен костюм с черна яка. И, разбира се, допълнен с кръгла малка шапка. Костюмът щеше да върви отлично с розите, които щяха да й връчат на летището в Далас. Не толкова добре с кръвта, която щеше да опръска полата и чорапите й. 20. Върнах се на улица Мерседес и продължих да чета. Все очаквах твърдоглавото минало да ме смачка като досадна муха, покривът да се срути или под къщата да се отвори пропаст и да я погълне. Почистих револвера, заредих го, после извадих патроните и пак го почистих. Почти се надявах да изпадна в някой от внезапните си сънища, поне времето щеше да мине по-бързо, но това не се случи.
Минутите се проточваха и бавно преливаха в часове, всеки приближаващ Кенеди към пресечката на улиците Елм и Хюстън. Никакъв внезапен сън днес, помислих си. Това ще се случи утре. Когато критичният момент настъпи, аз просто ще заспя кротко. Като се събудя, всичко ще е свършило и миналото ще се е защитило. Можеше да се случи. Знаех, че може. Ако станеше така, щеше да се наложи да взема някои решения. Да се върна при Сейди и да се оженя за нея или да опитам всичко отначало. Колкото повече мислех, толкова по-ясно ми беше, че няма какво толкова да избирам. Нямах сили да започна отначало. Каквото ще да става, това беше то, последният куршум на ловеца. Онази вечер семейства Кенеди, Джонсън и Конали щяха да вечерят в Хюстън, на сбирка, организирана от Лигата на латиноамериканските граждани. Менюто щеше да бъде аржентинско, а след вечерята Джаки щеше да изнесе реч, на испански. Аз ядох бургери и картофки. Или поне се опитах да ям. Само след няколко хапки и те последваха с нощните ребра на буклука. Бях си прочел и двете книги. Помислих дали да не извадя собствената си недовършена книга от багажника, но само от мисълта да я чета ми стана лошо. Накрая просто останах седнал в потрошение фотьойл, докато навън се стъмни. После влязох в малката стая, където бяха спали Розет и Джун Озуалт. Махнах си обувките, но легнах с дрехите, а под главата си сложих възглавницата от фотьойла. Бях оставил вратата на стаята отворена и лампата в дневната отвън светната. На нейната светлина виждах пастелните момичета с зелените пуловери. Знаех, че нощта, която ме очаква, ще се проточи дори повече от безкрайния ден, който я предхождаше. Сигурно щях да лежа буден, с крака провесени от края на леглото почти до пода, чак докато зората на 22-ри нахлуеше през прозореца. Нощта наистина беше дълга. Тормозеха ме всякакви мисли от рода на Ами, ако и трябваше да, както и мисли за Сейди. Те бяха най-мъчителните. Толкова много ми липсваше и така силно исках да е до мен, че го усещах почти като физическа болка. В някакъв момент, вероятно дълго след полунощ, бях се отказал да си гледам часовника, флегматичните стрелки бяха твърде депресиращи, потънах в дълбок сън без сънища. Бог знае до кога щях да спя на следващата сутрин, ако някой не ме беше събудил, като ме разтърсваше нежно. Хайде, Джейк, отвори очи. Направих го, но като видях кой седи до мен, помислих, че още сънувам. Трябваше да е сън. Но после докоснах крака и в избелелите джинси и усетих плата под ръката си. Косата й беше вързана на опашка, по лицето й почти нямаше грим, белегът на лявата й буза беше напълно видим. Сейди ме беше намерила.